Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой събеседник е Николай Марков, известен още и като полковника. Самият той определи в свои участия не едно, че това по-скоро е псевдоним Прякор или творчески псевдоним, нека го кажа така възпитано, тъй като не обичам хората да бъдат окичвани с прякори извън криминалния контингент. Знаем, че в България, в тази част от обществения ни живот, мнозинството са наистина хора с цветущи прякори. Но с Николай Марков ще поговорим за актуалната политическа събития, разбира се и за неговите лични убеждения, които често е изразявал, както и за перспективата пред партия Величие и нейната парламентарна група. Ако се стигне до тази мрачна хипотеза за разцепление заради подкрепа към властта в процедурата по съставяне на редовно правителство на Република България, тази група е заплашена от това да спре да съществува като парламентарна група, тъй като има минимален брой за членство за формиране на една парламентарна група. Все интересни и важни струва ми се въпроси, именно защото партия Величие предизвикаха сензация. Мнозина твърдат, че социолозите умишлено ги пренебрегваха, други твърдат, че просто бяха под радара на видимостта, но всички са съгласни с това, че да прескочиш, да започнеш от нулата и да прескочиш в рамките на една кампания 4% бариера, с което да влезеш и да намериш място в българския парламент, в българското народно събрание, си е постижение, политическо постижение. Това е рамката на днешния разговор с моя събеседник господин Марков. Освен това, разбира се, този епизод специално в момента се излъчва само за членовете на канала или така наречените members. По-късно тази вечер ще бъде излъчен в цялост, така както ще проведем разговора с моя събеседник в канала на Контракоментар в 21 часа тази вечер за всички абонати, за всички, които искат да чуят разговора ми с господин Марков. Това са уводните ми думи. Преди да започнем разговора с него, разбира се, искам да ви благодаря за това, че подкрепяте Контракоментар, тъй като това е единственият начин, по който съдържанието на Контракоментар достига до всички вас, достига до зрителите на Контракоментар. Тази подкрепа може да бъде оказана по различни начини. Знаете, супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате на запис, както и всеки един от начините, които съм изброил в описанието към всеки епизод на Контракоментара. Това са членство в канала, Patreon, Revolut, PayPal и разбира се, най-важното е да се абонирате, да следите, за да получавате известия винаги, когато нещо се случва в канала. Просто натиснете бутона Subscribe. Колкото по-активни сте, толкова повече ще ставаме, а YouTube ще предлага съдържанието и на хора, които още не са стигнали до Контракоментар. Благодаря най-вече и естествено и на моите партньори и рекламодатели от Културния център Г8, Център за независимо художествено кино, намират се на улица Гладство номер 8 в София, това е техният уебсайт gacinema.com, разгледайте го. В момента тече тяхната програма Лятно кино, т.е. може да изгледате някои от филмите в прохладната атмосфера на софийските вечери след юнските, юлските и августовските вечери. Това са уводните ми думи. Ето го и моя събеседник тази вечер. Господин Марков, здравейте. Добър ден. Добър ден. Благодаря за това, че приехте поканата да гостувате в Контракоментар. Наистина пътувате в момента. Разбираемо е. Парламентарният живот предполага продължаваща комуникация с избирателите, а не само по време на предизборна кампания. Но ако навлезем в същността на нещата, тази изненада, за която аз говорих, яркото влизане на величие в политическия живот, вас с нещо изненада ли ви, очаквахте ли този ефект? Ефект като влизане, да. Защото вие знаете, ако искате, попитайте втори курс студенти по социология, те правят едни упражнения, в които правят мониторинг на тая среда и така нататък. Те ще ви кажат, че няма как дори тези 100 000 души, които ни бяха признати, да не ги забележат, защото това не са малко хора, нали така? Да. Аз не допускам, че хора като господин Райчев или други представители на социологията, особено тези, които по време на предизборната кампания обявяват официалните разузнавателни прогнози и така нататък, не могат да забележат 100 000 човека и вие трябва да се съгласите с това. А на какво се дължи това? За да разсеем евентуално конспирологични интерпретации, вашето обяснение на какво се дължи? Да не забележи социологията, може да има няколко причини, чисто обективни, но и злонамерено премълчаване. Вашето обяснение какво е? Защо не стана ясно наистина, че Величие има повече от шанса да спечели субсидията, дори да прескочи парламента, прага парламентарния 4, почти 5%, колко да точно бяха нещо от рода 4? Ами вижте, винаги партиите се раждат от обществени социални конфликти. При нас е същото. Обикновено, когато има такъв конфликт, особено когато е латентен и той
не иска да се изкара на повърхността, се ражда новите формации, които би трябвало да се да влезат в парламента. Това се случва, впрочем, не само в България, в целия свят. Това е принцип. Конфликта ражда представителството. И ние сме родени на същия принцип, нищо, което да е по-различно. От гледна точка обаче на нашите действия, те бяха открити и до сега са публични, всички видеа са ни качени. Да, качени са ни в сайта на партия Величие, срещите ни бяха по 3-4 часа в препълнени салони. Надявам се, че това не са забелязали социолозите, които даже много от тях присъстваха на срещите, гледаха ни онлайн. Имаме минимум по 5000 гледания на почти всяко видео онлайн. А след това достигаха до 45 до 60 хиляди. Имате на живо. Да. Така че за мен няма причина социолозите да не са ни забелязали от тая гледна точка. Но да кажем, че има някакъв процент вероятност, не все пак и те трябва да им се даде възможност да излязат през задната врата, да кажем, че са сгрешили. Да. Или другата теза, не знам дали я приемате, така наречения престижен вод. Хората просто да не са казвали за кого ще гласуват, когато ги питат. Възможно ли това? Вижте, възможно е това, но залите не да се виждат. Видеята се виждат. Да. Има рейтингов, има специални инструменти в Google, които могат да се ползват определени неща. Аз зная, че това нещо се ползва от социолозите. Вие не сте специалист специално в тия неща, но социолозите да, са... Да, ние присъдяйки своя канал. Те имат специални платформи за тия неща, за проучване. Така че ние ги ползваме също. Знаеме ги, но да кажем, че са имали интерес да се премълчи някакво явление, макар че аз смятам, че това не е в полза на държавата и социума. Да не задълбаваме повече, защото аз не искам да обиждам и тях като професионалисти. Те си знаят, що са го направили. Те първо ще се наложи да работите с тях. Да. Добре, а по време на тези срещи, партийното строителство е нещо, което отнема много време, много енергия и ресурс със сигурност. Особено в условията на предизборна кампания. Да, малко по-рано сякаш се е зародила идеята за партия Величие, но все пак успяхте ли да структурирате някаква ясна идеология, т.е. аз приемам като човек, който следи политическия живот именно от тази гледна точка, какви идеология имат играчите на политическия терен у нас. Интересно ми е да науча малко повече за това, успяхте ли да формирате ясна идеология, около която да търсите подкрепа или още говорите за този конфликт и разчитате на този конфликт, който обединява, разделя, но и обединява хората от едната или от другата страна на конфликта. Тоест, партия Величие, ако трябва да я поставите някъде в политическия спектър, къде се намира? Да. Вижте колко лековато подходиха ваши колеги, при това професионални журналисти, и детерминираха някакси господин Михайлов като идеолог на партията. Помислете само, те имат ли базови познания в тия неща. Самите колеги, които правят тези дефиниции. Аз смятам, че хората трябва да бъдат по-прецизни, особено когато искат професионално да си вършат работата. Сега, след марксистко-ленинската философия, която е открадната и по някакъв начин направена като идеология, знаете тия процеси, които се случват в едни други времена, аз друга идеология в този вид, в пълния вид не съм виждал. Дори си мисля, че в българската действителност, а впрочем и до някъде на европейската действителност, това също липсва. Партийните субекти се изграждат на друг принцип, по-скоро лобистки, по-скоро за някакви каузи или за някакви такива в защита на някакви тези или примерно някакви явления, които са модерни в момента. Но в никакъв случай не на идеологии. Аз смятам, че нито партия ГЕРБ, нито ППДБ... Говорите за България. Да, за България. Нито тези субекти, които съществуват в парламента и са трайни. Говоря за системните партии, имат идеологии. Това, че имаш програма, не значи, че имаш идеологии. Това са много сериозни неща. За да има идеология, трябва да има идеолози. А за да има идеолозите, минимум трябва да имат фундаментални знания. Те трябва да са от минимум философски школи, за да формират подобно нещо. Това, което казвате, е интересно, защото наистина предполага, и аз в голяма степен съм склонен да съглася с това, формирането на политическите субекти у нас, в частност в България, на чисто меркантилен или по-мекия израз на конюнктурен принцип. Вие сте малко по-хард, аз не искам да бъда, ви може си го позволите. С какво тогава величие се различава от този конюнктурен принцип? С това, че го изрича, минимум. Тоест, ето ние сме истински,
ние се така формирахме по този начин, за да вземем тези проценти. Не, ние просто изричаме истина така, каквато е. Сега дали някой я приема или не, вашите зрители ще преценят дали това, което казваме, така. Но ние също може да се правим на важни, да развиваме някакви знамена, да кажем, че нещо е идеология. Повярвайте ми, аз съм човек, който мога да формирам неща сложни, конструкции. Ще поговорим и да ги това, представям като... Има любопитни ваши тези. И да ги представям, дори може да ги формирам в идеология. И хората ще ми повярват. Проблема е, че не искам да го правя. Защото зная, че подходиш ли още със стъпването по този начин непочтен, до края ще върви непочтен. Тоест, съгласен ли са с това, че има такава оценка и на политолози, и на социолози? Вярвам, че работите и с такива професионално. Необходимо е всяка партия да има, нека го кажем така, малко по-широк мозъчен тръст извън партийният елит или ръководство на партията. Има такова мнение, че у нас българската политическа система страда от това, че е деидеологизирана и че е необходимо връщането на идеологията в политическия разговор. Съгласен ли си с такова твърдение? Абсолютно съм съгласен, но знаете ли, това са много тежки процеси. Това е като зачеването. Трябва да има и Божия промисъл за тази работа. Това първо изисква и гражданско общество, за да се произведат тия хора. Не говорим за непорочното зачатие, да говорим за зачеването на един политически субект. Не, ми, вижте, и там трябва да има някаква чистота, съгласете се. И там трябва да има доза непорочност. Защото дозата порочност се видяхме през тия 35 години, а и преди това. Така че би трябвало да сме по-внимателни с зачеванията на нещата, защото, да кажем, не сме специалисти с вас по темата. Политическа репродукция. Да. Добре, предизвикахте фурор. Спор няма с влизането си в парламента. Това го казвам без грам ирония. Интересно и събитие беше самото това. Гледах и репортажите през нощта, изборната нощ. А и последвалите събития също вещаят не по-малко интересен живот парламентарен. Но ето, Ивеличие, ще се постаря да не допускам този лапсус в разговора с вас, с Ивелин няколко пъти неволно го направих. Та и величие също сякаш се изправя и то буквално от първия образно казано работен ден на парламента с въпроса за разцеплението. Сега, ако имаше ясна идеологическа основа, солидна, включително и програма, която идеите да ги претвори в конкретни бъдещи управленски решения, може ли да бъде избегнат този разговор в момента за разцеплението и има ли такова във величие? Вижте, понеже вие казахте в предишния си въпрос или теза, която изложихте, че винаги се работи с мозъчен тръст и така нататък. Би трябвало, така мисля. Да, логично е. Всъщност мозъчният тръст и всичко останало, което казахте, съм аз. Няма други в партия Велики. Вие сте мозъка на партията. Не мозък. Всичко, което се е направило, от гледна точка на онова, което се е предприело, формирането на тезите, не на идеологиите, нали, да сме внимателни. Не искам просто да спекулирам. Казах си, че за мен това е проста игра, спекулацията. Но не искам да го правя. Знам къде трябва да спра в това нещо. Но в формирането, начина по който да се случат нещата и те да се случат, това се случи с помощта на много хора. Но онова, което е направено, може да се каже, че и формирането на основните тези, на които трябва да се стъпи, е направено от мен. Господин Михайлов, да ви кажа, той взе позиция, въпреки моите настояния, да влезе в политиката, той отказа. Аз настоявах, може би, повече от 3-4 седмици, преди да се започне предизборната кампания, да влезе в политиката. Той отказа, каза, че ще си остане обикновен член на партията и иска да представлява бизнеса. Т.е. той да се занимава с предприемачество, каквото всъщност прави и където е най-силен. Сподели ми, че той не разбира от политика, няма да бъде полезен с това нещо и съответно аз възприех, че това ще бъде така и се надявам така да бъде. Той обаче вчера имаше реч пред хората, които се бяха събрали в историческия парк, а по-рано през деня записа едно 15-минутно или 10-минутно видео, не е толкова важно продължителността, и там отправи доста, нека да използвам и аз една такава църковно-историческа риторика, доста апостолски послания. Имам преди, дори ако щете апостола на свободата нашия, нали, трябва да има човек, ще повторя смисъл на думите му, трябва да има хора, които да са готови да загинат за вас. Нали, ако загинат, ние няма да сме ви излъгали. Ако някой от нас загина, няма да сме ви излъгали. Нали, ще ви излъжим, ако се тръгне към някакъв компромис, пак надграждам, допълвам по-скоро смисъл на думите му. В този смисъл той говори наистина сякаш
именно като не човека зад кадър, а като моралният стожер на партията, обяснявайки, че трябва да са готови хората от величие, дори да ако трябва да загинат, нали, за да изпълнат обещанието си пред избирателите. И струми си, той заговори за възможността да се изключат 6 човека. Това какво означава? Как да го разбираме? Ами вижте, ние сме християн-демократическа формация. Аз самия съм такъв. Вече говорим за идеология. Да кажем, намекваме. Добре, окей. Аз самия съм с такива убеждения християн-демократически и смятам, че всеки човек, той в качеството на член говори, нека да следваме онова, всеки което е. Има право да говори, със сигурност. Точно от тази гледна точка, аз смятам, че той има право да изкаже собственото си мнение, как го вижда. И всички трябва да го уважат това нещо, както и аз, впрочем. Но въпреки това, че всеки има право да казва каквото иска и да има поведение каквото той смята за добре, това не отменя отговорността. И аз смятам, че господин Михайлов осъзнава тази отговорност, защото от познанство ми с него, което от години, той ми е дал знак, че осъзнава отговорността за всичко, което прави и говори, и съм сигурен, че в тази ситуация ще я осъзнае. Добре, да си изясна. Да осъзнае отговорността заради това, което казва, защото А, то е неправилно, или Б, защото е вярното и трябва да бъде казано на избирателите, в частност на избирателите на величие. Няма християн демокрация, така там, където лидера, който съм аз, дава присъди. Политическата формация си, те е тази, която наблюдава всичко това нещо, кой как се държи, какво поведение има. И в крайна сметка ще дойде време, когато да отсъди. Но аз няма да го направя не само към него, а към всеки друг човек и член. А и да не е член, дори и срещу враговете не няма да го направя. Аз не искам да бъда съдия. Ако съм искал, щях да се занимавам с друга професия. Но аз говоря за политическа отговорност, пред хората, които сме поемали отговорност, и отговорност пред съмишленици, пред симпатизанти, и отговорност пред структурата на партията. Той неведнъж, почти във всичките срещи, е казвал, че аз съм лидера на тази организация. Това е причината да поема поста като председател на парламентарната група. И той като член на партията носи отговорност за това, което прави и казва. Не съдебна, разбира се. Да, вътрешно партийна отговорност, да. Добре, понеже говорим за отговорността пред избирателите, намека за идея, политическа идеология, християн-демокрацията, аз приветствам това. Ако някога величие се структурира и заяви като християн-демократическа формация, това би бил един добра стъпка в правилна посока, по мое скромно мнение, нали, позиционирайки се сами аз по някакъв начин в политическия спектър. Но тази отговорност, как можем да я, как бихте я разтълкували за момента, ако излезете от парламента, нали, с няколко часа закъсняхте, клетвата ви, сега отново, ако трябва да играете ролята на външния човек за парламента, отговорността в момента пред избирателите, всичките, не само на величие, как може да се реализира пълноценно и правилно, ако се върви към съставяне на кабинет или ако обратното вървим към нови предсрочни избори, където конфликта да продължи да разделя хората с евентуалната идея да даде повече сили на някой политически субект да доминира след това. 51-я парламент. Изборите показаха как трябва да бъде. Смятам, че първата формация, която получи значително по-голям превес пред всички останали, би трябвало тя да понесе най-голямата политическа отговорност. Сега, дали трябва да има правителство? Аз смятам, че най-съвършената глупост е да се каже, че не трябва да има правителство в една държава. И който го твърди, дори виждам, че се заиграват и политолози, и социолози по темата, за мен това е хлапашко изказване. Не може да няма правителство. Винаги трябва да следваме нуждата от някой, който носи отговорността да управлява. Сега, след като избирателите са избрали да ги управляват ГЕРБ и ДПС и третата ППДБ ли беше? Те са трети, да? Да, третите. Означава, че тези три субекта носят политическото отговорност за това, което трябва да се случи
И аз смятам, че те трябва да създадат правителство. А има ли отговорност, която да е на останалите народни представители, тъй като очевидно математиката, най-елементарната аритметика не достига. 121 гласа в момента няма. И аз така... Трите формации ли? Не чух. Трите формации ли нямат? Не, ГЕРБ, трите... Първите три. Те имат, но въпросът е, понеже вече ППДБ сякаш взеха позицията, ние ще сме опозиция, независимо от всичко, само по важните, нали, значи, не е решения всичко. Ще... Така, но въпросът ми е друг. Тази отговорност на величие конкретно в какво се реализира? Трябва ли, имате ли вече решение партийно в тази ситуация, как подкрепа или не подкрепа за евентуални бъдещи действия по формиране на кабинета? В предизборната кампания цялата и във всичките ни срещи ние сме казали, че ще работим с всички партии в парламент. Никога не сме казвали, има го записане в видеята. Не, я съм го слушайте си. Да, никога не сме казвали, че няма да работим с партии. Това, че имаме към определени субекти в някои партии, конкретни неща. Физически лица. Да, физически лица и членове, разбира се. Да. Имаме някакви обструкции или някакъв бекграунд към тях имаме. Това не означава, че ние заклеймяваме целите партии, защото партиите са избиратели, те се раждат от народа. Не можеш да наричаш престъпна партия, защото това означава да наричаш всички престъпници, които са членове и поддръжници и симпатизанти на тази партия. Затова аз мятам, че трябва да се насочим към това, ако политика някоя е разумна и, примерно, нещо е в полза на българската държава, то да бъде подкрепено. Но, ако нещо смятаме, че е неразумно, разбира се, аргументирано, ние ще се аргументираме за всяко нещо, което правим, то не може да бъде подкрепено. Но вие ми зададохте друг въпрос. Дали ще участваме в формиране на правителството? Ние нямаме тази отговорност, понеже сме най-малките там. Ние не искаме да се държим като ИТН, които смятат, че това е привилегия на малкия да управлява и да изнудва големите. Да, те го казаха, да, третия мандат трябва да е в нас и тогава ще се обърне. Да, но това е, как да ви кажа, диктатура на малцинството. Значи, за мен това е поведение по-скоро на либерали, които смятат, че по право, когато са в малцинство, им се полага всичко. Но пък либералното го няма в проявленията на хората, които са лидери на тая формация, защото по-скоро там пък е някаква диктатура и някакъв език, който, честно казвам, за мен ме втрещи. Добре, тогава ще конкретизирам още повече. Ако се стигне до там наистина да бъде гласуван кабинет, да. Най-вероятно сега отново след първия цикъл ще започнат преговори между екипите, преговорните, излъчените от ГЕРБ и останалите субекти. Вашата подкрепа или неподкрепа за бъдещ кабинет, ако се стигне до там, че и величие трябва да участва в тези избори, в това гласуване и тези, прощайте, не съм запомнил, колко депутата имате общо? 13. Тези 13 гласа могат да бъдат определящи. Тогава от какво ще зависи подкрепата или не подкрепата за един бъдещ кабинет? Именно стъпвайки върху вашите думи, че е глупаво да се казва, че е добре да няма правителство. Нали казвате, че основното на политическите субекти е да носят отговорност? Да. Ако първите три не носят отговорност, защо отговорността трябва да се прехвърли на седмата? Най-малката формация. Те ще понесат, ще предложат някой, първия, втория, без значение, вероятно ГЕРБ. Ние говорим, кабинет. Ние говорим, че при тази разлика между първия и втория, господин Борисов е длъжен да формира правителство. Но не му достигат няколко гласа. Значи втория ще му даде, ако не третия. Но ИТН и ние сме накрая, нали така? БСП също са преди нас, има други възраждане също са при нас, те би трябвало да понесат тази отговорност също. За мен бягането от отговорност не е политически акт. Ако те откажат, третия, четвъртия, петия, шестия откажат и се опредо. Тогава вие като журналисти би трябвало да кажете, че тези формации са безотговорни. Ако те откажат, как може, примерно, ГЕРБ да се легитимира от госпожа Лайн, тя дойде като евроатлантическата формация на България. Цялата градска интелигенция, всички да ги подкрепят като проевроатлантическа формация. Как може ДПС да са знамето на евроатлантизма в България? Как може, примерно, следваща формация, ППДБ, това са автентичните консерватори и демократи, които са гаранция на демократичната същност на страната ни. Може ли тия формации, които ги легитимират цялото НАТО, целия европейски, цялото европейско лидерство, да бъдат отхвърлени, забележете, от най-малките? Отхвърлени? Тези, които минималните. Ами да,
Възраждане казва, че ги отхвърля. Не, просто не е да ги отхвърля. БСП ги отхвърля. Ние ги отхвърляме, всички ги отхвърляме и всички се пазят от тях. Кажете ми, каква е логиката? Нали сме в Евроатлантическия договор? Защо, примерно, тези формации, които са носители, които са подпечатани от европейското лидерство да бъдат гаранция за евроатлантическата същност на страната ни, всъщност са най-презряните и отхвърли в парламента и докато се формира правителство, всички се пазят като дявол от тамян. А след това, ако формират, всички започват да казват, че те са всъщност евроатлантическото основи на България. Отговорете ви, има ли логика? Тоест казвате, логиката, политическата логика е третия да подкрепи първия и втория, именно защото стъпват на една платформа и това е така наречената евроатлантическа платформа. Ако е автентична тази платформа, ако не е блато, ако не са плаващи пясъци, аз не виждам пречка тези формации да формират едно твърдо евроатлантическо правителство и да понесат отговорността от това правителство, защото той народа ги иска, нали така? Те не са тези, които се самоназначават да управляват. Нали? Българските граждани, демокрацията означава ние, всички български граждани, които са гласували, че са казали те да управляват и да формират това правителство. И не може да се бяга от отговорност. И сега забележете, защо ДПС и ГЕРБ, ПП и ДБ доскоро работиха с тях? Абсолютно беше добра сглобка, бяха направили, управляваха година или там колкото, развяваха евроатлантическите знамена и евроатлантизма и сега ги наричат престъпници. Може ли такова нещо? Формации от една. Коя е причината, примерно, ПП и ДБ да не подкрепят ДПС и ГЕРБ? При положение, че те твърдят, че са от една платформа. Уверявам ви, че аз този разговор съм го водил и с представители на Продължаваме промяната и Демократична България, когато са приемали моята покана. Тук, в интерес на истината, поздравления за това, че и вие, и Ивелин, а вярвам и други представители на Величие, ще приемат поканата да гостуват в контракоментар, да говорим принципно за нещата. Християн-демокрацията е една от най-силните идеологии в Европейския съюз. Една от водещите политически фракции стъпва върху идеите на християн-демокрацията. В този смисъл, Величие, вярвам, също е проевропейска партия. Вижте, аз не мисля, че Конрад Аденауер, като фундамент на още на тази идеология и всичко това, което се случва в Германия по това време, си представил това, което сега се случи в Европа в последните години. Християн-демокрацията, така каквато аз я видях преди 20 години в самата фундация Конрад Аденауер в Лаго ди Комо, където се намира там фундацията, тогава Европа беше друга. Факт е, че ХДС тръгна в посока, която е неразбираема за самите лидери на ХДС. Мерц в момента доста по-различно стои, струва ми се, на лидерската партия. И думата лидерство, аз смятам, че така отстъпи пред лобистските интереси на представителство. Тоест, аз не виждам автентично лидерство. Повече виждам автентично представителство на нещо, но в никакъв случай лидерство. Докато в тази концепция, която създадоха и Конрад Аденауер като родоначалник и всичко, нещата стоят по по-друг начин. Самата Европа там е детерминирана като затворена система. Тоест Европа като със своята автентичност, а не Европа със своята отвореност. Птицата, която лети вътре и птицата, която лети извън, това са две различни концепции. Това, което се случи и не може да бъде обяснено, за съжаление, от политическите лидери на Европа, в Европа и на Европа. През последните години, например, 10 години, аз смятам, че това е причината за по-големите кризи. И обществени, и социални, и европейски кризи. Защото не могат, ние нямаме автоматично лидерство, които да ги обяснят. Не да заемат или една друга страна, не да се карат за дребнотеми, а да обяснят голямото. Защо? Кое голямо трябва да бъде обяснено? Защо не се случи? Кое? Ами, например, това огромно пренасене на маси и смесване на култури. Това къде го има в християн-демокрацията? Например, думата християн произлиза от християнството. Но тя Европа
Дори и сега през срещите, които ние правихме в това, ние докато бяхме в Лондон, се клаха пред нас. И то хора мюсюлмани с други на улицата. Просто като че ли субкултурата вече иска да се представи като културата на Европа. Това ме смущава мен. Не виждам онази Европа и уния европейци. Това беше една от основните, разбирам какво казвате, това беше една от основните теми на европейския предизборен дебат и петимата водещи кандидати за поста председател на Европейската комисия обсъждаха една от тези теми, именно миграционният. Но тук не трябва аз като да сме... пример ви го дам. Да, не че се хващам за него. Разбира, има и други теми, но... Ако влезем малко повече все пак в дълбочина, без да посветим целия разговор, разбира се, на темата, да. Миграционните процеси включват няколко вида миграция, да го кажем така. Миграцията са и българите, които работят и с които са срещали в Англия. Те са мигранти, законни, легитимни, вероятно някои от тях поданици на короната, граждани на Великобритания. Но това са миграционни процеси, икономически, политически. Бежанците са една част от тези процеси, които бягат от лош икономически живот, от политически репресии, от война. Християнството не предполага ли чувствителност към този вид проблеми? Окей, искам да живея по-богато, може би не е баш християнския поглед върху нещата. Предполагам, не знам, не виждам проблеми в това и в този стремеж, но бягам от репресия, бягам от война, бягам от насилие. Християните не трябва ли да са чувствителни към този тип проблеми, които хората имат, за да потърсят, да променят драстично своя живот и да се преместят на няколко хиляди километра? Вижте, може, обаче трябва да се детерминира политически. Трябва европейското лидерство на най-високо ниво да ни обясни какво следва след това. Не може, примерно, ние да взимаме решение за това, което случва сега, а да не знаем последствията от него за следващите 20, 30, 50, 100 години. Всяко решение управленско, особено от този ранг, то следва следващите ни 100 години живот. И тези, които сега формулират проблемите и това, което трябва да правим, говоря управленските решения, те са тези, които първо трябва да формулират това, което следва, за да може гражданите или консуматорите на услугата решение управленско да бъдат спокойни за бъдещето си. Когато ние нямаме такава формулировка, правим нещо, защото смятаме, че е ценно и нужно, но никой не формулира какво следва след него за следващите години. Смятам, че е голяма пропаст. Не, това е пропаст. Това е стратегия, да. Това е стратегия. Така. Правим сега и какъв ефект ще бъде след това. Ама това е много важно, защото аз за да си създам... Не, аз не съм пример, защото съм вече на години. Но едно младо семейство, си представете, примерно 25-30 годишни хора, иска да се създадат детенце в Европа, някъде, където иде. Според вас те не се ли интересуват за следващите 50 години, примерно, какъв ще бъде живота им някъде? Вероятно се интересуват. Така, да, но това нещо никой не им го формулира. Никой. Не, от политическото така налечено лидерство, което ви казах, че то е политическо представителство. Лидерство е когато те формулират тези неща. Когато те кажат нещо, ние да ставаме с вас по-спокойни, а не по-неспокойни за бъдещето. Това е обещанието за добрия живот, в добрия смисъл на думата обещание. Това разбирате ли се? Или мечтата за добрия може живот. Да бъде, може да бъде и ходене в пустинята, като Моисей, да измърт поколенията, които... И последния, така, който помни. Знаете причината за това, за този поход. Аз не искам да се чувствам такъв поход в Европа. Какво е обещанието, да? И друго нещо, само искам да загадна, защото това не е основната тема. Това е само една прашинка. Примерно, християн-демокрация да предлага и християнското семейство как изглежда, например. Mm-hmm. То е детерминирано също, концептуално. Виждате ни с какво се сблъскваме сега. Трябва да приемаме неща, примерно като Истанбулската конвенция или други. Да кажем, че са правилни. Аз не мога да кажа правилно или не правилно. Защото искам формулировка на това нещо. Искам да седнем на кръгла маса, искам да го осъдим спокойно, със спокойни хора. Не с хистерици. Не с хора, които нямат търпимост към другия, които искат да играят лоши и добри. Просто да кажем християнското семейство как изглежда. Според християн-демокрацията, която управлява Европа. Нали така? ХДС, християн-демократически съюз. Ако вече има друга концепция, която управлява, не християн-демократическата, пък трябва да кажем вече тази не е валидна. Валидна е една друга концепция и да кажем коя е валидна. Но така оставяме хората в едно... Как да ви кажа? Вие сами виждате, че тая тъкан, която ни свързва социалната, тя се разкъсва. И да. До такава степен вече се атомизира, че ние вече не можем да се гледаме,
на базата на незнание, а не на базата на наше знание. Не започнахме ли с това разговора? Конфликта като храна за политическото представителство или присъствие? Това е дълбок философски разговор, ако го започнем. Не знам колко часа ще ли трябва това предаване. Не ми хареса тази формулировка, въртиме се около това. Но да речем, ще оставим на страна за момент европейската тема, тъй като величие има представители в българския парламент. Очаквахте да имате над 5,88% и да имате европейски представители. Нямате ги така или иначе, по една или друга причина. Да. Какво е обещанието на величие за добрия живот? Надеждата, която величие захранва или иска да захрани избирателите? Ние имаме две неща, които сме си поставили като цели. Първото е да осветим начина, по който се управлява държавата, т.е. начина, по който върви матрицата на управленските решения. Изсветляване на управленския процес. Ние смятаме, че той е сгрешен, дълбоко сгрешен, подправен, метафорично го казвам, и престъпен. Защото нарушава основния закон в Конституцията. На практика, парламентарната държава би трябвало да се управлява от парламента. Тук и ляво, дясно, русофили, русофоби, всички са съгласни, че държавата не се управлява от парламента. И вие го знаете също. Значи, когато е сгрешен този процес и когато не е ясен, при всички случаи се случва нещо лошо на всички. А кой управлява държавата тогава, ако не е парламента? Ние не можем... Само ако процеса осветлим, тогава ще знаем кой управлява държавата. Значи трябва да се тръгне обратно. Не, тук позволете ми да не се съглася. Значи, ако казвате уверено държавата, и вие го знаете, към мен се обърнахте, да. Държавата се управлява престъпно. Така мисля. Така мисля, че го знаете. Може обаче, ли кажете, че не е така? А не, аз имам своето обяснение, но в момента, нали, по-скоро, може би, вие отговаряте на моите въпроси. Според вас, престъпно ли се управлява държавата? Абсолютно. Но само го казвам като политическа теза. Сега, предстои това ни ангажимент да го покажем. Да покажем, че връзките, които са уредени, конституционните връзки, за начина по който се взимат управленските решения, и се осъществяват, и всички функционални връзки между тях, не са такива, каквито са в разпоредбата на буквата на закона. И факта, че се подменя този управленски процес, пак извежда основния въпрос на социума. Кой? Кой? Въпросът кой? Много бързо либералната общност, която добре го формулира този въпрос, някак си го забрави, остави го, изостави го някак си, нарита го въгъла в прашния ъгъл на някой кабинет или на някой такъв пъп. Но ми се иска да го извадим този въпрос. Може пък да бъдем полезни общо да отговорим на този въпрос кой. Може пък да се го каже, че не е господин Пеевски, да кажем. Може да не е и господин Борисов. Нека да оставим въпроса кой и съответно да потърсим решение да го намерим. Аз съм готов в тази, в тази линия да работи, в тази матрица. Няма ли един парадоксален елемент в това, което казвате? От една страна, държавата се управлява престъпно, казвате го убедено, политическа теза, да. От друга страна обаче е вредно да няма правителство. Отново ваши думи малко по-рано в разговора. Величие ще подкрепи ли правителство, което ще управлява престъпно държавата? Величие няма отговорност, така започнахме разговора, да подкрепи правителство. Величие има отговорност до нивото на тази, която е дадена от българските граждани. Ще ние сме в парламента. Седната, това, че сме след в парламента, не там значи, че носим отговорност. Зелено и сиво. Значи, това не значи, че сме седени в парламента, носим отговорността за правителство. Ние сме 13 човека. Толкова са ни дали. Тоест, да имаме. Ще се въздържите от гласуване. Не. Вижте, въздържането е малко лукавство. Аз съм, ако ме питате мен, вижте, ако ме питате мен, този бутон трябва да се премахне. Може да е радикално като мислене, може да не ме подкрепите, но аз, ако ми се даде възможност и ако някога ще го премахна този бутон. Не за друго, а защото скриването зад не знам или не мога да преценя дали ГЕРБ... Аз обичам бинарните въпроси. Наистина, въпросът е с бинарен отговор. Махнали сме го бутона, няма бутон, че въздържам се, има само червено и зелено. Точно. За и против. Да. Това е отговорност. Думата утре, отговорност... Утре кабинет. Гласуваме против, защото сме 13 души, не носим отговорност. Ако сме трета политическа сила, втора
и сме провели нужните разговори, знаем този кабинет какво ще прави, а не дали да има кабинет или не. Просто не искаме да знаем съответни параметри, които не ни бяха споделени. Добре, гласуваме против. Това е достатъчно честен и откровен отговор. Да. Ама обосновано. Разбирате ли? Да, вие се обосновано. Защото сме седми. Да. Ако сме трети, втори, може да не е против. Но аз казвам, че въздържал се, виждам даже в залата как формациите са направили цяла политическа технология за прикриване на подкрепа. Ама това е много грозно. Вие няма да се представя. Аз ви пожелавам някой ден вие да седнете вътре, за да видите колко е грозно. Колко е грозно това. Грозно само да го гледате. Как за политическа технология, и може би и техника. Това е обикновена техника. Просто въвеждате едно нещо, за да се скриете зад него. Регистрирате се, дигате кворума и излизате от залата. След това, да, примерно това. Ама вижте, да, това значи, това значи много, защото от това следват закони. Промяна в закони. Това следва цялата държавно управление, от това следва. Не може на тези принципи, когато те не са автентични, те са неистински принципи, те са направени, за да може да се скрие реалната отговорност на политическите субекти. Да, това, че у нас, аз ще използвам малко по-така свободен стил думичка, се шикалкави много често с красотата на парламентарния живот, а той може да бъде много красив, ако се практикува качествено политиката. Това е факт, безспорен, но означава ли, ето, обяснихте го ясно, това, че ние сме последни в парламента и ние сме дошли с друга цел, да осветим, а не да подкрепяме или така, означава, че най-вероятно величие ще гласува против, когато се стигне до гласуване на кабинет. Аз така ви разбрах. Но изключвате ли изцяло възможността, ако се стигне до реално изключване на тези 6 души, за които и господин Михайлов говори, а и вече се коментира по-сериозно тази тема, заедно, например, с Калоян Методиев, който пък беше низвергнат, изключен от Българската социалистическа партия, тези 6 гласа да изиграят тази съществена, важна роля и това да са необходимите няколко мандата на ГЕРБ и ДПС, за да преодолеят евентуалната съпротива на Продължаваме промяната, тяхното гласуване против, вашето гласуване против, на останалите 7 души от парламентарната ви група. Изключвате ли тази хипотеза? Вижте, вие тръгвате в грешната посока. Много бързо. Добре. Така. Вие казвате, господин Михайлов изключва. Той е член на партията. Предположи. Как? Не, как да изключва? Добре, предположи. Кой да изключва? Вижте, нека да спазваме, искаме върховенство на закона и правова държава. За да имаме правова държава и върховенство на закона, трябва да спазваме точката на закона. Точката. Е, тук имаме правилник на парламента, според който съществува с нас с 11 и нагоре депутата. А имаме ли някъде, където член обикновен изключва депутати? Не депутати от парламента, от групата парламентарната. Дари от парламентарната група. Има ли такова нещо? Че обикновен член на партия може да изключва депутати от... Господин Михайлов не може толкова да разширява смисъла на казаното. Не да разширява, то няма, няма логика. Няма механизъм. Може би го е казал в някакво емоционално състояние или нещо друго искал да каже. Аз не го разбирам, отидох при него и го попитах. Там бяха и депутатите. Попитах го какви доказателства има за това, което казва, че е купена групата или примерно, че хора са купени. Или че се гласува. Той ми каза, че няма доказателства. Тоест, величие ще... Аз съм готов обаче, ако има такива, и на него също му го казах, това е отговорното поведение, ако има такива, или в прокуратурата, или в медиите. Закупени, обаче, да, конкретни доказателства, които касаят неговата реакция. Ако тази реакция е обоснована, тя трябва да е на конкретни факти, а не кой какво си мисли и какво е сънувал с нощи. Или кой какво му е казал, нали, една жена на пазара каза. Ние, ако той има такива доказателства, нека да ги даде там, където трябва, ако е така. Но смятам, че трябва да се види как се чувстват всички останали. За да, не може, не може да се говори по този начин. Но аз пак казвам, той е човек, който пред мен е заявил, че иска да се занимава с предприемачество. И заради това не влезе в листите. Това е причината. Предприемачеството не предполага политическо формиране на неща, нежели търсене на
на неща, които не са подчинени на законите на страната и Конституцията. Тоест, ако правилно ви разбирам, парламентарната група на Величие, на партия Величие в 50-тото Народно събрание ще продължи да съществува в условията на плурализъм, да го кажем така политически. Някои може да гласуват за, някои да гласуват против. Не. Вижте, проведе се конференция на партия Величие, в която аз съм избран за председател. Да. Технологията за вписване в регистрите, знаете, тя е съдебна, има си срок, просто формално там да... Не формално, да, законно. Аз има още 12 души. Ако някой от тях кажат, ние сме... Законно да се включи. И това решение. Сега, аз ви казах, принципът е такъв. Аз също не мога да заповядам на депутатите. Впрочем и никой председател не може. Няма право по закон. Няма право, да. Значи, аз мога да убедя... Взима се колективно решение. Аз мога да убедя депутатите в нещо правилно, неправилно, на базата на много голям обем информация, която се случва не само в пленарна зала. Примерно господин Михайлов няма достъп до тази информация. И не може да има. Има много информация, много информационни потоци, които текат заедно, паралелно в Народното събрание и извън него. Говоря свързани с работата на тази институция. Председателя на партията трябва да отчете всички тези информационни потоци, да създаде система от уравнения и да ги реши като система на база на някакво гласуване. Точно така. Сега, ако някой просто наблюдава процеса и взима решение, без да има информация, нищо, разбирате, че става въпрос за друга хипотеза. Но аз съм сигурен, бъдете убеден, той е чисто сърдечен човек, абсолютно истински и пълнокръвен. По-скоро аз мисля, че той емоционално реагира на всичко това, защото става въпрос за сервизно решение. Наистина става въпрос за сервизно решение. Става въпрос за в комисия, която се формира за 10 дни, да препотвърди правилника за работа на Народното събрание. Това не касае избор на председател на парламента, ключовите гласувания, където ние гласувахме против. Не касае и за правителство, където вероятно казвам, не знам сега какво ще стане, но нашата отговорност като седма вероятно ще отиде до там. Това не касае тези дни. Затова наричам, ако казвам, нека да видим как ще се развият ситуацията. Но в сервизните решения, които как да... Дали, ние нямаме вече още правилника за работа на Народно събрание. Да, тези сервизни решения да се правят генерални изводи и те да се преекспонират в политическото пространство е много обидно. Първо за депутатите е много обидно. Второ е много обидно за нашите, тези, които са ни подкрепили. Да. Обидно е и за мен като председател. Тоест, за да затворим и тази тема, предстои да видим наистина поведението на Величие в парламента по важните, а не функционалните решения, свързани с устройство и дейността на Народно събрание. Така мисля, че трябва ключовите неща да се следят. А това осветяване, за което говорите, да. Ето има един такъв въпрос от наш зрител. Той пита следното. Как господин Марков ще освети, само че малко ще трябва да увелича, за да се види по-ясно въпроса на нашия зрител. Как господин Марков ще освети каквото иде в парламента, ако не иска да каже кой и с какво го или ви е притискал. Стана ли ясно наистина вашето закъснение на първия работен ден на парламента беше свързано с това, че поне така мисля, че и вие го обяснихте, че са ви информирали там. Вижте, аз ще ви питам нещо конкретно. Ако аз действително съм под влияние на компромат, ще отида ли в Народното събрание да го кажа? Или ще имам друго поведение? А какъв е този компромат? Хората, които ги държат с компромати, повярвайте ми, те не излизат и да кажат, че ги държат с компромати. Те отиват тихо, кротко и... Те отиват и изпълняват като роботи, каквото им се каже. Но все пак как изведнъж, кажете, аз бях прочетен като човек, който го обявих официално, че заради компромата аз действам по един друг начин, при положение... Това не съм го казал. Аз не казвам за вас. При положение, че нито един човек, който аз дълго години съм работил с компромати в моята работа, аз съм виждал компрометирани хора. Те са като роботи, те изпълняват чинно това, което следва. Аз това не го направих, нямах такова поведение. Как може тогава аз да бъда, че съм обсебен от компромати? Това не е логично. Това няма логика в това. Да, но въпросът е конкретно кой... Окей, не казвайте името, но каква структура, какъв по-голям субект евентуално би представлявал този, който се опитвал да окаже натиск, не знам дали върху вас, но от думите на самия господин... Просто търсеше подкрепа, подкрепа се търсеше за председател за Народно събрание гласувани, ключовете и за правителство. И какво сложи на другата... И за правителство.
Са другата ръка, какво, тази с която даваше, наистината иска с другата дава. Какво ви показа? Какво ви каза, че разполага? Ами вижте, когато е компромат, компромата е силен, когато не се показва на всички. Намека какъв беше? Да. Да кажем, аз съм видял един, два или три, да кажем, такива неща, които съм ги преценил и дори на тях им казах, които им представят, че да кажем, мога да рискувам с тия неща, видео, да ги пуснат, ако искат. Записи, да. Да ги пуснат тия неща, аз ще взема решение какво да направя, когато те ги пускат, защото аз знам кой е човека, който ги търгува тия неща. Така че... Простете не здравия интерес, но все пак записи с членове на групата или записи свързани с господин Михайлов? Не, членове на групата не. Не. Господин Михайлов, той самия мисля, че го казва. Вижте, нека да спрем до тук. Да спрем до тук. Казано е каквото трябва и мисля, че да, ако следвате публикациите, ще видите, че... Стъпваме върху него. Но има и други неща. Има и неща, които господин Михайлов не ги знае, но при всички случаи... Господин Михайлов е и Валин Михайлов, да, колега. Да, разбира се. Има неща, които той няма как да ги знае. Защото те текат по друг ред като информация. Но пак казвам, ние сме... Кой, например? Ами, примерно, информационни потоци, които текат в Народното събрание. Той може ли да ги знае какви са? Или някой обикновен човек да ги знае? Примерно сега вие да знаете какво се е случило някъде, в някакви разговори, които са свързани с парламентарната дейност. Няма откъде да го знаете. Да. Добре, друго интересно нещо са наистина вашите епистоларни изяви. Те са впечатляващи. Дори господин Диков, мисля, че аз разбирам иронията в думите му, каза, нали, при мен ще гостува най-големия кретен. Да. Представете, че използвам неговите думи. Нищо. Сега, това е какво? Аз съм убеден в това, извън онзи виц, нали, ти казваш, Моше, защо ме лъжеш? Нали? Казваш, че да. Отивам в Йерусалим, отиваш, за да си мисля, че не отиваш в Йерусалим, а ти отиваш, да, в Йерусалим. Нали? Защо ме лъжеш? Извън този виц, всъщност, вие какво точно правите? Лъжете хората, иронизирате, заигравате се с някакви политически емоции на база този как беше, конфликт, който съществува в обществото. Тези ваши препратки към руската агентура и към руските секретни служби. Ами вижте... Значи аз имам много силно чувство. Съгласете се за човек, който е бил служител. Пощавайте, че да, късам. Служител на НСО, уволнен с... Кога съм бил? При 20 години. Е, без значение. Подполковник, с чин подполковник. Значи, вижте, неща, ви, примерно... Тези хора, добре, защо не се интересува, кога съм работил? Знам, че е преди много години. Без защо е важно? Все пак какъв съм бил преди 20 години? Защо не казвате какъв съм бил последните години? Просто го казвам. В службите все пак е важно, човек минава през някакъв, предполагам, скрининг, нали? Да. Достъп до информация, нали, доколко то е доверие, може да му се има. Да. Напълно логично и подкрепям такова действие. Абсолютно. И аз затова не мога да си обясня тези ваши препратки към руските служби. Какво всъщност казвате и правите по този начин? Вижте, не трябва да прекъсвате, ако искате да, да разберете. Да, сега вече спирам, да, сега ще мотивирам въпроса си. Добре, аз го разбрах от първия път. Значи, вижте, аз имам изключително високо, може би от парламента няма по-високо ниво на чувство за хумор от мен. Включително за самоирония. Да. Това мога да ви го гарантирам, ако искате, може да се пробвате. Така. Този пост, мисля, че го писах, сега не мога да ви кажа, не искам да спекулирам с това, защото това е било преди време, когато гонеха някакви агенти в парка, които бягаха с някакви папки към руското посолство и ги разобличаваха като руски агенти. Това сега, са пенсионирани... Да, някакви пенсионери гониха. Явно представата в обществото трябваше да бъде, че руските агенти бягат с папки през гората и ги гонят съответно хората, които се борят с руския шпионаж. Сега, аз съм преподавател по разузнаване и контрразузнаване. Според вас, през моите очи, как изглежда това? Знаете ли тази картина обществена и този обществен... Иронията е тънко изкуство. Тънко умение. Точно. То предполага и чувствителност към това, доколко те разбират от среща. Mm-hmm. Вярвате ли вие, че именно в тази среда на дълбок конфликт, една от основните оси на разделение в българското общество не е ляво и дясно. Да. Не е плоският данък или прогресивен данък. Да. Това също го има, но не толкова значимо. Същественият разлом идеологически и политически в България по оста изток-запад или запад-север по-скоро, ако гледаме към Москва от София. И в този смисъл, смятате ли, че тази ваша ирония е била правилно прочетена в условията на предизборна кампания? Абсолютно.
Вижте, хапчето, хапчето за, за излизане от клетката, от обществената. Синьото и червеното, матрицата. Добре. Значи, хапчето е, ако можем не да влизаме в автосугестия, както много искат да ни вкарат. Mm-hmm. Не в разсъждение в матрицата, в която те я произвеждат и които всички сме срещу тях. Моя начин е иронията. Моя начин е да се усмихна за живота. Когато преди години моите най-близки хора, да кажем дори деца, ме питаха на един рожден ден, таде, ти какво си пожелаваш от живота? И аз казах следното. Най-голямата ми мечта е, когато си тръгна от него, да ви се усмихна. Това е чудесно, но вижте, в сферата на политическата сатира, да. Вярвам, че ще бъдете не по-малко успешен, сега ще ви тествам от към чувство за хумор, да. Като един стендъп комедиант, а не като народен представител. Защо не пробвате? Ще дам пример. Бепе Грило беше успешен комедиант, влезе в политиката, направи нали, италианската партия доста влиятелна до един момент. Ян Бюмерман, изключително добър германски сатирик в България, можем да дадем няколко примера. Дев Шапел в Штатите, ако говорим за стендъп комедиантите. Защо не се пробвахте по този начин, през сарказма към обществено-политическите процеси, да направите обществена промяна, тъй като с 13 души едва ли това би било толкова успешно? Много успешно ще бъде. Добре, но сега, въпросът е защо не пробвахте в тази ще ви кажа. Трябваше по-високо да дигнете летвата на моята чувствителност. Така, това е ниско. Ниска топка, добре. Да, директно трябваше шут да ми кажете. Не, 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 не бих си го позволил. Аз сега си го позволявам. Вижте, превече, аз съм политически шут. И сега ще ви кажа нещо. Знаете ли, кой е бил най-важният човек в средновековието? Шута на царя. Така. Защо? Защото си позволявал да казва шеги към царя, да. Шеги? Вижте, вие имате един средновековен човек, който много ме мрази по медиите и който постоянно е? Ваш приятел, господин Глишев. Той развива всякакви теории, анализи ми прави психологически, всякакви неща по моя тема и живее с мен някакси, по някакъв начин, но това не е лошо. Но той, знам, че се занимава с средновековни такива възстановки. Той е историк по образование, да? Не знам за образованието му, но говоря за възстановка. Правят някакси и такава европейски. Той може би е конкурент по-скоро на господин Михайлов, не ваш. Ами, не го виждам като такъв, но да кажем, имам симпатия към него. Имахме даже преди време някакви добри отношения. Ще ви запознавате. Вие се познавате добре. Ние се познаваме, но нищо, да е жив и здрав. Ще порасне и той някой ден, може би, макар че и така е симпатичен. Сега, в средновековието шута не е само, че може да каже неща на царя. Той е бил длъжен да казва неща в присъствието на много хора, които неща трябва да ги разбере само царя и които са проблем за цялото царство и кралство. И ако бъде усетен от тези интриганти вътре в кралство, които са навсякъде около царя, той бива убиван веднага. Тоест, той трябва да мери начина и формата чрез сатира и чрез неговото позорно шутство, на което всички се смеят. Разбира се, глупавият човек се смее на всичко. Глупавият човек е най-лесно манипулируем, бил той с костюм. Шута е най-силен. Най-силен е този, който е най-слаб. Той контролира процеса. Неговият job description, както се казва на чист български. Точно така. Казано е, моята сила в слабост се проявява. Този, който може да бъде най-незначителен от всички, той контролира всичко. А не този, който е най-важен и го возят най-скъпа кола, има най-много пари. Обаче не ли е една казвате идея по-малко, прощавайте, пак, да. Нали, но не ли е една идея по-неамбициозно, в добрия смисъл на думата, все пак да създадете заедно с Ивелин този политически проект, да го оглавите вие в частност, да влезете в парламента, да сътворите чудо, нека го наречем социологическо, за няколко седмици от 0 до 4%, почти 5%, влизате в парламента и да кажете сега, нали, че този костюм, нали, на... ще използвам вашите думи, да? На шута ви приляга най-добре, защото къде? Вашата сила е в вашата слабост. Аз съм социалният шут. В това ми е силата. Аз мога да си стъпя на себе си. Но се отклонихме от въпроса на въпроса. Вие не можете. Аз мога. Аз мога всичко. Аз също се в социум. Често, но социалният шут не е политически шут. И сега да ви върна, след като играем волейболна игра. Да, окей. Така, да забием в мрежата. Добре, добре. Да кажем, че аз съм шут.
Теоретично. Кой е сериозният човек според вас от другите 6 политически лидери в парламента, но искам да ми кажете името му, без да развонявате и без да бягате от въпроса. Просто ви моля да ми кажете едно име на сериозен човек, в който аз, Шута, трябва да отида да поговоря сериозно с него. Да. Не отклонявайте името. Направихте условието точно така, че трябва да е в парламента. Да, да. Като там сериозна, да, като сериозна политическа постъпка, без да оценяваме цялостното творчество, бих казал, оставката на Христо Иванов беше достойно, нали, поведение политическо. Не, аз не говоря за поведение. Говоря за цялостна политическа личност. От до. Така, каквато имам аз. Кой? Аз, Шута. С кого трябва да говоря? И който е релевантен на моята същност, според вас. И който не е Шут. Аз си запазвам правото на Шута, нали? На кой цар да кажете? На кой да кажа царю? И да се поклоня. На кой трябва да целуна пръстена? Ще влезе в тази риторика. Бягате. Сам, не, напротив, ще отговоря. Сам казахте, че отговорността е на първия и втория. Обяснихте ролята на Шута в царедворието, в социума, да, монархическия социум, да го кажем така. Сега Шута влезе в парламент. Шута е този, който е край царя. Шута е този, който е край царя и винаги през шегата и сатирата и сарказма му посочва кривиците. Не кривиците. Проблемите. Просто вижте, очевидно, нека да ви окажа да мога разберат. Очевидно има двама царе в момента. Нека ви разберат вашите зрители. Когато, примерно, кралицата изневерява, краля прави постановка, този Шута прави постановка. И разиграва, да. Никой не разбира какво се е случило. Но знаете ли резултата какъв е сутринта? Кралицата е в тъмница обикновено. Или починала. Или починала. При неизвестен статус. Това е Шута. Отговарям ви на въпроса. Ако приемем и надградим вашата самоирония и самометафора, нали, като Шута. Вие започнахте първи. Аз ви попитах защо не се пробвате и в Ами ето аз го развивам. Казвате, че това е Не, това е вашето продължение. Ще се върнем на конкретния ми въпрос, свързан с агентурата. И не, аз към име да ми кажете. Казвам. Кое е името? Шута, значи в момента имаме... Аз съм Шута. Имаме двуцарска, двуцария, да го кажем така. Не знам колко цари. Двамата царе са първи и втория лидерите на политическите партии. Така. Шутовете трябва ли да им посочват кривиците и дори... И на сутринта да умират близките им. Или те самите. Так толкова ли е сериозна в политиката в България, че ако някой толкова е сериозна каже, ролята на Шута. Тук вече сериозно задавам въпроса. Аз сериозно ако говоря. Някой политически лидер и друг политик му посочи проблеми, свързани с начина, по който той упражнява властта, негов близък ще умре на другата сутрин. Със сигурност. Толкова е сериозно. Ами става въпрос за много милиарди. Следвайте логиката на милиарди. Има пример на такъв починал българ. Вие ако трябва... То няма други освен починали. Добре, в кой точно? Ваньо Танов, например. Ваньо Танов. Например. Искате ли, защо искате да ви изброявам десетки, стотици имена, масовите гробове, които още не са разкрити? Масови гробове? Да. Къде, например, има такъв масов? Ама защо? Защо? Вие за Ваньо Танов не знаете, искате друго. Какво да знам за него? Ами защо не знаете за него как он почина? При какви обстоятелства? И за Танов знам, и за Златев знам, нали... Златев, бирата, Мишо, бирата в хотела. Отклонихме се от въпроса. Да, отклонихме се. Кой е човека, с който Шута трябва да поговори? И който има политическо същество. С царя. Което отговаря релевантно на съществото на Шута. С царя. Кой е царя? Победителя. Победителя се случва в информационно обслужване. Господин Генов. И това ли също е окей? Много разширихме разговора. Аз време имам. От вас зависи колко. Време има, смисъл няма. Не, така. Напротив, има смисъл. Добре. Тоест, правилно ли ви разбрах? Изборите са манипулирани, фалшифицирани. Вижте, нямам интерес да ги говорим тия теми. Аз знам каквото трябва и знам даже какво... Направете нами. Повярвайте ми. Не, знам всичко каквото се случва навсякъде. Какво се случи на изборите? Какъв ни е интерес? Нали сме демократична европейска държава? Казахте, че когато европейските наблюдатели... Вижте, ви трябва да пазите вашите партньори, защото ви сте либерален човек. Демократичен. Аз, примерно, нямам този профил. Аз, примерно, нямам такъв профил. Аз ватенка, примерно. Не, ще ви кажа какво съм чул за себе. Ватенка, ушанка, путинофил. Изобличете, разбирам. Сега, не влизаме в епитет. Трябва да пазите европейското. А европейското е, че наблюдателите, европейците, вече подписаха
Всичко е точно от България. Напротив, не сме длъжни да ги пазим. Не, не, те ги написаха тия неща. Ако има достатъчно, без значение, сбъркали са, били са подведени, изобличете. Какво се случи в информационно обслужване? То се случва всеки път в информационно обслужване. Конкретно на тези избори за 50-то народно събрание, какво се бяха блокирани, например, между 11 и 3,5. Цялата изборна... Блокирани технологията за въвеждане на... Не, не, за първи път блокира всичко. Какво значи? Беше спрян процеса на преброяване. Да, но въвеждане на данните от протоколите. Не. Не. Това, което се случи сега, не се е случило никога преди. Блокиран беше процеса на преброяването, казвам. Да. Блокиран с пръс, блок. Примерно, вие сега като натиснете стоп, ще спре камерата. Да. А защо сте го натиснал, трябва вие да знаете. Това е интересно твърдение. Ще се поинтересувам специално. Да. Аз имам своята комуникация с информационно обслужване и с централ. О, те там са просто... така. Интересно. Добре, връщаме се на темата за... За името. Името? Името на човека, с който ще трябва да говоря. Аз ви как ще избягате от темата? Царя. Не бягам, е царя. Победителя, който е първи и който е втори. Кажете му името, няма ли име? Борисов и Пеевски. От тях зависи кабинета, не е ли така? Тоест, моята същност на шут отговаря релевантно на същата на Борисов и на Пеевски. Така ви разбирам. От това се въртяхме доста време и въпроса, който задаваме, и вие отговорихте вече като... Те ли са личностите, с които трябва? Това ли са политическите личности? Вие го казахте. Добре, кой друг трябва да говоря с него в парламент? Първи и на втория. Да, това е отговорност. Аз ви питам за личност политическа. Истинска, автентична. Това, защо искате да ме вкарате в оценъчен характер? Нали аз... Защото вие, когато казвате оценъчно, че аз съм едик комедиан. Не съм казал. Стендъп комедиан. Вие го казахте това. Не, не, аз съм шут казах. А вие казахте стендъп комедиан. Аз ви опитах, защо не се... Така. Пробвате... Примерно, аз го засилих да бъде шут. И ви питам. Ако аз съм шута, кой е сериозният от другите шест? С царя. Кой е сериозният? Царя не винаги е сериозен. С царя. Шута комуникира с царя. Кой е царя в тази промяна? Вие казахте, първия и втория са победителите. Аз съм казал, че те са царя. Да, но и вие не сте шут. Вие сте, вижте да ви вие кажа. Ще ви кажа нещо. Слугата е предрешен господар. Това мога да ви кажа. Запомнете го това от мен. И ще разберете. На кого слугуват лидерите на политическите партии в българския парламент? Без вас. Защото вие аз като шут слугувам на царете. На какво да слугувам? Кои са царете? Ами вие казахте, че са Пеевски и Доган, Пеевски и Борисов. Вие казахте, че те са цари. Стъпвайки върху вашите думи, да, че победителите са отговорни за формиране на правителство. Това е друго, за какво се отговори. Стъпвайки върху вашите думи, че за България е добре да има правителство. Стъпвайки върху вашите думи, че парламентарната група на величие ще гласува най-вероятно против, защото не е ваша отговорността. И оттам минахме през моя въпрос. Ако все пак се окаже, че част от парламентарната група, да речем с този народен представител, който беше изключен от парламентарната група на БСП, решат да подкрепят, това ще бъде правилно или грешно. Това ще бъде търговия с влияние в нашата парламентарна група. И ще стартира, процеси, да, които аз като ръководител трябва да предприема. Какви са те? Сега, само не забравяйте, че аз съм човек, който мога да се движа някъде и да гледам отстрани. Добре, може би съм единствения такъв. Сега, за мен какво се случва около мен? Mm-hmm. Аз къде присъствам, какво казвам? Това е едната страна на нещата. Другата е, че зумът ми е много високо дигнат. Много високо. Космически зум. Аз имам такъв с специален сателитен зум. И какво виждате от този? Виждам себе си. И всичко около мен. Абсолютно във всеки имам вътре в... Пак се отклонихме, извинявайте. Значи, това ще бъде търговия с влияние. Ако да, група, част от групата на величие в парламента гласува за кабинет, ще бъде търговия с влияние. Казахте, аз като председател ще трябва да предприема действия. Ще предприема. Какви? Каквито са релевантни за председател на група. Тоест? Тоест трябва да видим откъде идва тази търговия с влияние. Е да речем, ага, но не и преосмислене на членството на въпросните хикс брой депутати. Не. Не, това никога няма да си го позволя спрямо никой. Казах ви, да си християн демократ не е дума. То е същност. Ти или си такъв, или не си такъв. Това е биология. Така. И Христо Иванов, който го давахте за пример, да, примерно той е лице на демокрация. Не ми вкарвайте думи в това. Казах, че той постъпи, да, почтено и отговорно така, политически. Но в неговата партия
и начина по който я управляваш партията и отвътре, знам от хора, които са членове вътре, си е чист диктатор. Е, да ви дам един пример. И аз един аргумент. Той подаде оставка преди и го върнаха. Нали? Не му я гласуваха в партия. Е, сега може... Има ли проблем наистина с руското влияние в България? Около... Оттам тръгна тази как част на разговора. Как да няма? С всяко влияние има в България проблем. За руско конкретно. Не с всичко. Всяко влияние, което не произлиза отвътре, от процесите, които се случват отвътре, и политически, и икономически, и социални, и всякакви. Всякакво външно влияние е вредно. Конкретно питах за руско, защото в момента за руско, на ниво Европейски съюз, на ниво, ако щете, дори и служби... И оттам имаме руско влияние. Аналитични центрове. Например, признаването и легитимирането на, кое? На, да кажем, господин Борисов като лице на европейската демокрация, аз не го смятам за полезно. А това го направиха господин Макрон, госпожа фон дер Лайен, кои други бяха тук в Есиноград, нали идваха тук, да кажат, ето ви господа, това е лицето на европейската, европейско лидерство. Не, идва, не, не през това? Годините. Ами тя дойде и оня ден. Да, Макрон така, не дойде сега. Значи тя е лидера на европейската... Оставете го и Макрон. Ръководи се Европейския съюз госпожа фон дер Лайен. Тя нали в Пловдив това казва. Ето го тук човека. Така. И всички пляскат. Въпросът ми беше, да, окей, България е член на Европейския съюз и да. Някаква степен на координация и взаимодействие е логична най-малкото по силата на Лисабонския договор, който сме подписали. А хора за легитимация. Въпросът ми е... Аз никога не бих легитимирал вас, ако знам за вас неща, които не са за легитимация. Спор няма в това. Конкретният ми въпрос обаче беше насочен към това в България, тъй като и различни нива на службите в България, mm-hmm. и аналитични центрове, свързани с сигурността, националната да. И отбранителната ни способност, разбира се, определят съществуването mm-hmm. на риск, посочват съществуването на риск от страна на Русия. И аз ви питам вас конкретно, именно стъпвайки върху вашата ирония, която предизвика разговора ни за да. Комедиите, комедийния жанр, нали, ролята на Хшута в... Нали сега ще я дам пак обещание, че са в руски шпиони. Да, в царския двор и така да. Нататък. Въпросът ми е точно ясен и конкретен. Имаме ли според вас проблем с руското влияние в България? Колко пъти го кажа? Имаме. Какво се изразява? Имаме. Какво се изразява? Думата влияние какво значи? Влияние върху човек, политически, значи върху политически, върху икономически, върху социални процеси, върху всякакви процеси има. Влиянието то е общо. То не мога да се каже, че то е за едно нещо влияние. Обикновено се действа холистично. Когато чужди разузнавателни служби въздействат върху друга държава, то е холистично. То не е превъзнещо конкретно. И резултата го знаете. И то не, но пак ви казвам, аз не говоря за руските служби само. Има служби, които, примерно, са извън Европейския съюз и които действат много по-лошо в България, отколкото руските. Деструктивно. Кои, например? Ами нямаме интерес да ги кажем тук с вас. Защо да нямаме? Ами защото може, да, може да се окажете няма в... Няма да компрометираме агентурна мрежа. Ами може да компрометираме не мрежа. Може и приятелска да компрометираме. Не се знае. Няма да го по-добрия вариант е да го подминем. Но е напротив. Въпрос. Ако в България има вредно влияние от чужди служби, не наши партньорски... Ми, например, което... турските служби. Турските. Това е тема, която мисля, че е обсъждана нееднократно и в политически... Не знам. Вижте, да се обсъжда едно и конкретиката стигнем ли, стигаме до отговорност. А отговорността, кой трябва да я понесе, да не се окаже, че... Има и друго. Ако казвате, аз съм от 20 години извън тези среди... Разбира се. Тогава откъде можем да имаме увереност, че това, което казвате, не са просто фрази, които са насочени към специфичен сегмент от електората? Защото, ако ме питате мен, примерно, за влиянието на руските служби, аз веднага ще повдигна въпроса как беше построен турски поток през България. Кажете, и защо беше скрита кабинета на Борисов и защо беше скрита пътната карта. Видите, госпожа фон дер Лайен каза, че той е европейското лице. Въпросът ми обаче е ясен и конкретен. Как можем да сме уверени в това, което вие казвате, че то наистина има някаква стойност, а не просто фраза за... Някаква стойност? Да, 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 наистина, някаква стойност, а не фраза за пред избирателите, които искат да чуят точно това. Еми, то е ясно, господин Борисов ясно каза в кабинета си, когато беше преди да 20-та година, преди да падне от власт, каза, руснаците искат им дават 5-7 милиарда, американците искат от мен, що са недоволни, всички пещат от мен. Това е ясно ли? Откъде ги дава? Това не беше ли въпросът свързан с изтребителите F-16? Не, нямаше ги изтребителите, имаше други неща. За съжаление, точният цитат... Значи всеки иска... Ами, вижте, трябва да си спомнете много важни цитати, защото тия цитати трябва да спомнете. Значи това след като ви го казва министър-председател на Република България, че дава, това означава не той дава,
а ние с вас даваме. Защото той плаща от нашия джоб. Неоднократно това съм така, рецептирал върху. Така, вие примерно, защо не се замислите какво дава? Откъде ги взима, за да ги даде? Откъде ги взима, за да ги даде на американците? И защо те му ги искат императивно? Давам, може да означава, например, вноската на България и разходите на България за бюджета за отбрана, например. 2% и нагоре. Не, включено. Искат, не, да, не, искат. Той нямаше предвид. Докато давам на руснаците, означава, например, да построим ударно-турски поток, да не. Влезем в едни данъци. Вижте, не е свързано с договорите, займи. Основните, по които сме членство за НАТО и за Европейския съюз, тия пари. И сега не е свързано с тях, впрочем, защото всяка година има едно текучно едни пари в различни посоки. И към Южната сетка текат едни пари. И към Виена текат едни пари, които не са баш така уредени по един начин. Okay. Текат много пари, които обаче имат един смисъл. Да задържат политическото статукво в България, което е престъпно. Това ви казвам. И ролята на величие е именно да изобличи. Не да изобличи. Вижте, изобличава само Господ. Ние сме хора, които ще покажем ще как... Ще разкрият. Да, ще разкрием. Разбира се, с средства, които са законни. Вие сте вече депутат. Вече да. Има имунитет върху вашето политическо говорене. Не за всичко. Не за всичко, но върху политическата реч със сигурност. Да. Пак ще повторя. Тези думи са гръмки, те оставят, правят заглавия. Mm-hmm. Престъпно управление, пари текат към Русия, към Турция, към Съединените щати, към Европейския съюз. Текат, да. Но не тези, които са свързани с, да речем, основните такси, договори. Да, основните не. Договори, да. Тези думи обаче трябва да бъдат подплатени с нещо конкретно. Дори намек някакъв. А той ги е как господин Борисов, не аз. Аз бих изтълкувал тези думи, като, например, както че казах, нищо не тече. Пари, не, пари да речем за F-16 самолетите. Да, аз ви казвам, че това е. Не касаят, преди малко казахте, преди 10 секунди казахте, че не касаят договорите основните, ви па почна самолет. Нека го кажа точно, нека го кажа. Няма общо с договора. Проблема с Турски поток не е заема за неговата реализация, не е ударното му строителство. Проблема с Турски поток са руските геополитически интереси. Да. Проблема с Турски поток е, че беларуски фирми, вагнеровци участваха... Добре, в газовия поток момент. С гъста, това който през Гърция... Вас, момент. В Гърция потока, който го уреждаха ППДБ. Имате предвид хъба там, какво беше? Да, и договора за доставки на газ. А гъста каква беше? Тук влизаме в един екс... Момент. Отговарям. Каква? Влизаме конкретно. В един изключително експертен разговор, който конкретно. Може да бъде доказан с конкретни сделки конкретно. По борсите. Да. И със сигурност, ако този газ, който тече към България през Гърция е руски, не, де, тогава. То може тогава. Да бъде доказано. Но тук се връщаме към геополитическо... Ами как тогава ППДБ пазаруват руски газ? Връщаме нали се към... те трябваше друг? Те са ваши опоненти в парламента, разбирам. Не са ваши опоненти, говорим... горе за договори, за пари. Тук става въпрос за много милиарди, които излизат от джоба на българските данъкоплатци, не от джоба на политиците. Марков, говорим за концепцията за национална сигурност. Геополитически компромиси. Прави ли България във връзка с руското влияние? По-скоро, прави ли компромиси? Правят ги евроатлантическите партии. ГЕРБ, трябва ДПС ли? И ППДБ. Трябва ясно ли? Да речем, ГЕРБ, те са тези, които са подписали така. Договорите и за това стратегическия коридор Турски поток, който се нарича, макар че той не е турски, знаете защо се нарича така. Балкански не е. Добре, не е както и да е. Просто избягваме една дума. Ето, не е турски поток. Да, руски поток, да, така е. Не влизайте в полемиката на престъпниците. Точно това е моят въпрос. Значи, потока си е чисто руски. Така, така ли? Кой го изгради? Кабинета Борисов през България. Партия величи да е направила нещо? Въпросът... Така, момент. Нямаше как тогава. Руската газ, която се търгуваше, когато се налагаше мораториум навсякъде и няма руска газ, никъде трябва да се изолира Русия, да не се финансира. Кой го подписа? ППДБ. Другата евроатлантическа партия на парламента. Те си знаят. Те ги разследват за това нещо. Сега, ГЕРБ реализира стратегическите проекти всичките, ППДБ подписаха всички договори. Съответно, вие ме питате... Аз ще се сключи един договор... От точно така и този договор е интересен да го видите. Въпросът ми е ясен. Обаче. Сега, не. Вижте, не е ясно на зрителите. Това са конкретни... Ама от това следва... Не, това са стратегически проекти. Сега... И конкретни отговорности. Защо се прехвърля... Защо се прехвърля, да. Че ние сме руското влияние в България, при положение, че никога нищо
не сме направили действие, от което да следва подобен извод. Защо се крие зад обвинения върху малки политически субекти изсветляването на какво правят големите евроатлантически проекти? В интерес на изсветляването ви задавам този въпрос. Аз не твърда, че... Добре, стратегическите извали... проекти на Русия прекараха ли ги ГЕРБ, ДПС и ППДБ? Турски поток категорично... Не само турски поток. Дерогацията според мен беше грешно решение. Кой го прокара? Настояване на Асен Василев, това е моя оценка. Така. Но въпросът кажете, кое не е прокарали тия партия? Да, защо ме питате за руското влияние? Вие не ме разбирате. Или не разбирам да ви. Или не искате да говорите на въпроса ми. Въпросът ми е много прост. Да. Това компрометира ли националната сигурност, именно защото България е изложена на геополитическото влияние на руските интереси. След като няма реакция на партньорските служби, които впрочем са повече тук, отколкото българските, вероятно ви това не знаете, както и зрителите, след като няма такава реакция и тази реакция... Вие трябва да имате оценка. Ето аз казвам, за мен това е... Каква оценка? Това компрометира националната ни сигурност. Ма вие нямате данни, а службите имат. Вие наясно ли сте как работят разнователните централи? Работят с данния, вие работите с мислите си. Вие казвате в момента... Вие работите с мислите си, господин Генов. Чувате ли? Вие работите с мислите си. Естествено. Въображението си. Ама въображението ви не е интересно за вас, те зрители. Тоест, знаете ли кое е интересно? Интересно е, интересно е документите, контактите, ангажиментите и всичко останало от това го има в разнователните централи на партньорските служби. И доколко след като те не реагират, и приемат, че това, което случва в България е правилно и вярно, няма потърпевши политици, всичко е наред, означава, че вашето въображение храни само естествения интелект на вашите зрители. Тоест, а изкуственият интелект някак си не мога да го задействаме с тази. За да обобща, ще задам въпроса почти като отговор. Според вас няма проблем с завишаване на риска. Според партньорските служби. Според вас. Не според партньорските служби, които излизат доклади. Тези доклади отиват при президент, премиер, министър-председател. Ако вие сте политик, председател на парламентарно представена партия. И какво? Имате ли оценка политическа? Имам. И отговор... Че всички руски интереси се прокарват от евроатлантическите партии в България. Въпросът ми това ми е политическата оценка. Дали, ясно ли? Риск за националната сигурност. Той е риск за евроатлантизма. Дали е риск за националната сигурност? Аз ако имам данни, ще ви ги кажа. Аз ви имате ли ги тия данни? С как застрашавате и колко параметрите на тия застрашаване имате ли ги? Вие никога няма ги имате, никога няма ги видите. Там ще ги видим? Трябва да. Може би. Като народен представител с достъп до информация. Може би до някъде, да. Да, по логиката необходимо да се знае, вероятно ще имате достъп. Казвам до някъде. Тоест, на този етап, като политик, като човек, който мина през една много открояваща се политическа кампания, довела вашата партия до 4,5% и 13 души в парламента, вие не можете да дадете политическа оценка дали геополитическия риск. Значи, ето вашите зрители да преценят. Политическа оценка ли е, че казвам, че евроатлантическите субекти ГЕРБ, ДПС и ПП прокараха всички руски интереси стратегически в България. Дали това е риск за националната ни сигурност е въпроса? Ако знам параметрите на този риск, ще ви кажа. Този е минимален риск, този е номинален риск, този е критичен риск. Общият как да ви кажа? Въпрос, аз съм университетски преподавател, аз не работя с въображението си. Значи, вижте, а знаете ли какво преподавам? Тактически криминален анализ и разузнавателен анализ. Според вас, аз мога ли си говоря на ишлеме, както ви? Значи, моето любимото нещо, което се успокоявам, е висшата математика, като се я доста. Още по-просто ще тук трябва да имам параметри. Позволете ми да задам още по-просто въпроса. Прокарването на руските интереси в България. Да. Риск ли е за националната ни сигурност? Без параметри ние не можем да кажем има ли риск, какъв е степента на риска и до каква степен той може да бъде политически компромисен. Дано ме разберете сега какво ви казвам. Много от рисковете, примерно един от големите рискове е, давам ви пример, за да го разберете, защото нека че ли не мога включите. Унгария е един от допустимите рискове в Европа. Но, но този допустим каза, риск, оставете го Орбан. Оставете го Орбан. Говорим за Унгария. Унгария не е Орбан. И България не е Бойко Борисов. Повярвайте. Има разлика. Има Орбан много... Управлява. Не, не. Орбан нито един
нито един управленец не е държавата си. Но това, че управляваш, не значи, че си държава. Като... Утре можеш да бъдеш и сътворник. Но... Нали така? Вероятно, всеки след може като да е така, дайте да бъдем по-прецизни в говорене. Това на правителство, той каза, че Унгария няма да блокира помощта за Украина. Това е също следващия друго въпрос. Аз друго искам да ви кажа, че Унгария е системен риск, който обаче от върховното управление на Европа е преценен като допустим. От геополитическа гледна точка се оказва, че там трябва да съществува подобен допустим риск. Да. Сега, ако също релевантно го преместите на юг малко, макар че не е правилно копи-пейс да го местите, ще видите, че България може също да има някакъв допустим риск, заради който има някои неща, които се случват и не притесняват. Още малко. Вие ме искате да вързвам каруцата пред коня, да давам оценки на нещо, което не знам. Трябват ми данни. Аз съм в парламента за данни. Да. Искам данни. Разбирам. И повярвайте ми, ще дойда във вашето студио. Аз съм коректен човек. С данни. Остава записа. Разбира се. С данни, които ще обсъдя пред вас, открито и честно. С вас, заедно. И ако вие видите разминаването от това, което ще анализираме с вас, тогава може да кажете, господин Марко, вие говорите или какво си. Но не ме карайте да звуча като шут. Войната. Защото нека да си остана с стендъп комедиант, нали, да не съм шут баш на края на разговор. Казахте ми да провокирам и да тествам ваше чувство за хумор. Да. Нали, направи го. Ако съм ви засегнал, със сигурност, ако съм ви засегнал, се извинявам. Но връщаме се пак към сериозната част на разговора. Да. Войната на Русия в Украина. Да. Създава ли рискове пред националната сигурност на България? Всяка война създава огромни рискове. Ох, не дейте така общо. Имаме една война, две. И за България създава. Две важни в момента, два военни конфликта, значими в момента. Газа, Израел и Украина, Русия в Украина. Създава всяка война и за България, да, създава. След като България и българския народ плаща оръжията, с които отиват там и се избиват руснаци, ковчежите отиват в Русия и се погребват от техните майки и бащи, няма как да няма риск. Ние участваме. Какъв е риска за България? Еми, ви имате ли брат или сестра? Няма значение в момента в смисъл на този добре, разговор. Добре, ако ваш близък, айде, да, майка, баща, да, ако при ваш роднина, близък, дойде с ковчег при вас и вие го погребете с двете си ръце, това е проблем на Русия и Украина. Ще има ли проблем? Не, не, ще има ли проблем от ваша страна, лична, спрямо то, който ви е изпратил то ковчег? Или не? Ще кажете, е голяма работа, един ковчег. Винаги има риск, това искам да ви кажа. Какъв е, да, какъв е именно... Риск е огромен. Когато затрупваш една държава с ковчези, огромен е риск. Тоест, ако правилно разбирам, Русия може да ни се разсърди за това, че подкрепяме не Украина. Не разсърди, какво значи разсърди? Че вие ако ми изпратите един ковчег, вас ви няма. Русия може да ни нападне, това ли казвате? Не може да ни нападне, аз ви казвам, че вас няма да ви има, ако ви ми изпратите ковчег. Не, не, не ще ви заплаша. То обяснете какво означава това. Русия може да ни унищожи. Потегнете ли на моето семейство и моето, мен не ме интересуват вече законите. Ви пратите ли ми ковчег при мене, аз ще ви намеря. А ние ли пращаме ковчег? Е, най-много, вижте, не случайно господин Зеленски, аз не обвинявам. Да, да, казвам разбирам. Ли факт? Да. Значи господин Зеленски дойде ли, благодари ли, че България е един от най-коректните доставчици оръжие и помощ за Украина. Така ли беше? Ние отидохме там парламентарна делегация. Взе се решение в Народното събрание. Какъв може да бъде отговор? Разбрахте какво казвате. Българските граждани да плащат от джобовете си трисеменните смени на тези, на военните заводи. Съответно, българското оръжие е най-разпространено на фронта. Не, това не е коректно казано. Коректно. Не, не, не плащат. Коректно. Значи, коректно. Това е индустрия. Украинската армия не може да работи с американско оръжие. Военно-промишления комплекс генерира печалба. Затова не, работи не, на три не, смени. Не, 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 вярно. Грешите. Имаше данни за колко милиарда. Не е вярно. Е, принципала, чуйте, принципала, поканете тук госпожа Нинова. Тя в качеството си на министър на икономиката и принципал на ВПК, тя лично, след като приключи, каза, че единственото, което се обезпечава от ВПК, е фонд работна заплата. Всичко печалбата друго... къде отива? Милиарди. Едно време, знаете ли... 5 милиарда мисля, че помните ли си на Кремиковци имаше едни фирми на входа и на изхода? И по мутренските времена. Помните ли? Да. В цяла България, в мултигруп, това казвам, мултигруп, помните ли как работи? Печалбата от военно-промишлен комплекс. На входа и на изхода фирми, едните са доставчици, които са ваши фирми, а другите са... Да, да, източването през на входа и на изхода, помним го. И сега на ВПК е същото.
Това казвате, че тези пари са откраднати. Печалбата на ВПК е открадната. Не откраната. Това си е... Източена. Източена 100%. Okay. И това го казва госпожа Нинова. Да, но въпросът ми беше друг. Въпросът ми беше какъв е риска за България от страна на Русия, риска заради това, че ние... Какво означава? Преведете го на разбираем език. Хиляди ковчези. Но те отидат в Русия и в Украина. Жертвите са от двете страни. Не, нашите оръжия, ние не избиваме украинци. Чакайте сега, вие почнахме... Добре, и Русия... Ни, да, разбрах ви, да, разбрах ви какво казвате. Въпросът ми е... Хилядите, десетките... Десетки. Да, може и да стотици хиляди. Така. Нали, доста са жертвите от двете страни. Какъв ще бъде отговора на Русия според вас? Народи, какъв, и двата, какъв ще бъде? Значи избиват се и от двете страни. Какъв, но нашите оръжия избиват едната страна. Какъв ще бъде отговора на Русия според вас? Ми, аз ви казах, ако вие ми пратите при мен един ковчег, какво ще ви се случи на вас? Веднага идвам при вас. Поне с един ковчег трябва и ви да бъдете. Това е окам откровенно. Ако вие ми го направите, не го приемайте лично, казвам го метафорично. Това ако означава, вие, примерно, сега ми, да, станете причина да ми докарате детето ми вкъщи... Разбрах какво имате предвид. Смятайте, че нещата са вече стават лични. Разбрах какво имате предвид. Това не означава ли, че именно в тази рискова, високо рискова за среда ситуация за България, да, нашето членство в отбранителния съюз НАТО е изключително важно. Именно. Да, ние не сме го отричали това. Важно е, защото ние нямаме с какво се защитим. Ние нямаме армия, нямаме оръжие, складове са празни, пари нямаме, икономически буфър нямаме за война. Няма причина. Ние, какво значи без НАТО? А откъде според вас има информация и в какво се изразява тази информация? Тя не пожела да я разкрие вашата колежка в парламента, госпожа Василева, Виктория Василева, при моя приятел и колега в YouTube, мисля, че при него го каза Ивелин Николов, не Михайлов, че тя има данни, че България ще изпрати и вече се подготвя изпращане на български военни в Украина. Ами, вижте, аз... Вие имате ли такива данни? Имате ли така информация? Искам... Това го запомнете от мен, докато вземем такава длъжност, няма да обсъждам казани думи от други хора. Ще ги поканите, ще я питате. Забравяме сега, за нея. Да, да. Смятате ли, че България ще изпрати, тъй като това е и част от риториката, да, не го правя, и ваша, това, и на Михайлов, нали, и на други ваши това колеги? Това е принцип да не обсъждам. Окей, не коментираме нейните думи. Да. На вас ви задавам сега, въпроса. Това, което знам и което вие ще изпрати ли България войска, войници? Това, което вие знаете и това, което всички знаем, е датите, мисля, че 9, 12 или беше 10, 12 юли, когато е среща на върха на НАТО. Във Вашингтон. Във Вашингтон. На тази среща на върха, кои хора присъстват според вас? Държавните глави, правителствените ръководители, значи, военните министри, вероятно също. Господин Борисов каза, че червена линия за партия ГЕРБ е министър-председателя, министъра на отбраната и външния министър. Да. Това са хората, които всъщност присъстват на тази среща на върха. Президента по конституция не е длъжен. Ако, разбира се, сега, доколкото знам, са решили, някакъв разговор са водили, той ще отиде също. Но това не е задължително. Защото осъществяването на националната сигурност, външната и отбранителната сигурност е привилегия на правителството. Така е в Конституцията. Това е причината, заради която партия Величи и аз в частност, вътре в Народното събрание при обсъждането, аз взех позиция, че ние трябва да спазваме буквата на закона. Всяко излизане от буквата на закона от Конституцията ще ни превърне в не само фактически жертви. След като там е записано, че Министерски съвет осъществява тази сигурност, на председателски съвет го казах, и съответно се подписах по това нещо. Това означава, че господин Главчев, който сега в момента изпълнява тази роля, както и отговорността, която следва от нея, този, който трябва да прецени състава на участие на тази среща на върха, а не Народното събрание да санкционира това, защото никога не го е правило. Това би било прецедент. Във връзка с писмото ви го казвам, което той изпрати в парламента на председателски съвет да се обсъжда в парламента. Обща санкция позиция за състава. Не, не. Санкция за състава. Общи позиции няма. Това е зеро още. Това е едно нещо, което те първо ще осветим. Но въпросът ми беше дали има данни, до вас достигнали са данни,
че България ще изпрати военни в Украйна. Значи, госпожа фон дер Лайн ясно каза, недвусмислено Европа да се готви за война. Тук го каза в Пловдив, има запис, прогледнете. Вие казахте ясно, че за нас ключов въпрос за националната ни сигурност е да сме максимално тясно интегрирани, включително и като въоръжение и подготовка с НАТО. Ние нямаме въоръжение НАТО, извинявай, това не съм го казал. Да. Ние нямаме нито един патрон, пистолет, пушка, нещо от НАТО свързано. Но е ключово важно, не е ли така? Партии. Те са такива евроатлантически, че 20 години след членството Урсула ни в Фондерлайн НАТО, казва, да ние нямаме след 20 години членство на НАТО, евроатлантическите партии не докараха една пушка. Това е сериозна критика, която аз споделям. Урсула фон дер Лайн казва да се готвим за война. Максимата е, ако искаш мир, готви се за война. Тогава? Но това не означава. Как да не означава? Тя, вижте, това не е продавачка на пазара Кирков. Трябва да приемате много сериозно ети думи. Това не означава в прав текст. България ще изпрати военни в Украина. Не, това означава Европа, а не България. Тук не става право за България. Де да беше само за България, ще го решим лесно. Защото имаме конституция, която урежда тия неща. Аз съм запознат с законодателството. Така. Но тази конституция не е суспендирана от членството ни в Европейския съюз. Тоест, напротив, има ли данни, напротив, партия величие и вие като НАТО председател? НАТО сега може да вземе решение без санкцията на Народното събрание. България може да наложи вето. Това е технологията на... Ами, нали, величие в парламента. Затова питам. Значи, величие на НАТО, ли... не на евроатлантическите партии. Затова ви питам. Ние сме ушанки. Затова ви... Така дума от мен не сте чули. Нито вие, нито Михайлов, нито вашите колеги. Въпросът ми е друг. Дали величие и вие като председател на партията имате данни, че български войници ще бъдат изпращани в Украйна? Значи имаме. Неопровержими данни. Значи, неопровержими. Не, едно съм в НАТО и съм председател. Неопровержими. Какви данни имате, казвате? Имам данни, че на срещата на върха на НАТО ще се вземе решение за подобно решение за участие на НАТО в защитна, така формулирана позиция в, на територията на Украина. Защитно участие, например, с... На цялото НАТО, не говоря за България. Така, защитно участие може да бъдат третирани сините каски, да речем. Мисия на ОНЕ, сини каски някъде. НАТО не са сините каски. Да речем, хипотетично. Нещо, не, не е хипотетично. Отбрана... Говоря, аз съм политик, вижте. Аз следвам буквата на закона. И с това трябва да свикнете. На... Няма хипотетични неща тук. Тук нещата са много конкретни. Няколко пъти обаче отказахте да говорите като политик, защото не, нямате казах, данни. Да, това, което нямам данни, не мога. Тоест, вашата хипотеза, индивидуална, лична и партийна, да, изговорена е партийна, и през... казвам ви като... Формулирана и през други ваши съпартийци, да, че България ще изпрати военни. И ще заеме не България, че България позицията ще бъде за. За какво? За подобно участие. Миротворски контингент на НАТО в Украина. Не знам. Какъв миротворчески контингент? За какво ще бъде България? Организация няма. Ето, след няколко дена ще Съюза бъде. Съюза НАТО не е миротворчески. Днес сме 24-ти, след две седмици буквално. Не знам защо го формулирате като миротворчески съюз НАТО. НАТО си отбранителен съюз. Добре. Той не е миротворчески. Това не е международна организация, която се занимава с сини каски. Довършете, да стане ясно, да остане наистина формулирано ясно изречението. Ясно. Какво решение ще бъде взето на среща на върха на НАТО във Вашингтон? Според мен казвам хипотеза. Да, да, защото сега аз съм баба Ванга, да ме притиска как може да бъде взето решение. Според мен ще бъде взето решение, казвам хипотеза. Да, да, да. За участие с, във всички държави от НАТО с определени контингенти, съответно реципрочно, на територията на Украина. Да видим, със сигурност ще ви поканя, ако не друго, поне за бърз коментар, ако това се случи или не. Да се върнем малко към някогашната ви кариера, свързана с... Пак преди 20 години, ще нищим какво се случи. Имате информация, знаете механизмите. Аз сега интересна. Имам по-голяма информация, отколкото чудесно, тогава. Чудесно, не е важно. Все пак казвам като човек, който бил свързан с охрана на високо поставени политици. Атанасов, вашия колега в парламента от друга партия, разбира се, днес на консултацията казва, буквално, ще го цитирам, появили се снимки на снайперисти по оградата на двора на Бойко Борисов. И аз съм подготвил една такава снимка, искам и с това да го коментираме. Ето я снимката. Твърди се, че това е оградата на сградата на къща, в която живее Борисов. Твърди се, че тези двамата господата са въоръжени, нали? Войници най-изглеждат, имат вид, нали, наистина на войници. И въпросът ми е такъв, ако Атанасов продължава, ако в навечерието на съставянето на правителство има някаква висока степен на заплаха към мандатоносителя, това е изключително важен проблем в държавата, казва той. Моят въпрос към вас е, как ви, на вас какво ви говори всичко това и как оценявате този факт, ако приемем, че това е вярно, разбира се,
въоръжени снайперисти или просто въоръжени подготвени военни охраняват сградата, къщата, не сградата, имота, къщата на Борисов, който в момента е мандатоносител. Неговата партия най-вероятно ще получи мандата. Обичайна практика ли е това? Случвало ли се и друг път? И въобще какво ни говори този инцидент от днешния ден, тази информация от днешния ден? Ами, вижте, аз не мога да го свържа с това, че е мандатоносител. Господин Атанас Атанасов трябва да признае, че той има по-голямо въображение в конспирациите от мен. И това е публично известен факт. Сега, ако има някакви заплахи, които са по линия на Националната служба за охрана или съответно подаден от друго място, от партньорски служби или други служби, подадена информация за живота на господин Борисов, това е друга тема. Тогава се засилва охраната и така нататък, но да го свържа, че е мандатоносител... Не го свързах по този начин. Мандатоносител, не мисля, че това е проблема. Защото виждаме една добра симбиоза, тя с глобката си съществува, да ви кажа честно, ама малко в така, с една дантелка отгоре покрита в парламента. Така че аз мисля, че от тази гледна точка някакви заплахи, което да следват политическата логика и форми на правителство, това е преиграване малко. Но ако действително... Той пък трябва да се опита, може би, ако ми позволите иронията, да. Трябва да се пробва в по-така драматичната част на сценичните изкуства. И така сме го гледали, нали? Как го товарят в една Шкода. Не Борисов. За Атанасов говоря, ако той преиграва малко. Вижте, той е чудесен драматург би станал. Драматург, не актьор. Окей. Чудесен би станал. А какви са ви спомените от това време? Тук не търсете втори контекст. Наистина ми е любопитно. Вие бяхте... Няма. Откровено ви го казвам. Тук няма втори контекст. Втори план въпроса ми. Мисля, че тогава бяхте свързан с госпожа Михайлова, Екатерина Михайлова, нали, с нейната охрана. Какви са ви спомените от това време? Тя според мен запази, образа... Според вас толкова много години да съм била. Аз съм бил най-натовареният човек с Националната служба за охрана. Даже последната година ми благодарих и ми поднес грамота за това. Не, въпросът ми беше, какви спомени имате от това време? Ранното СДС или малко по-късното? О, това са романтични спомени вече. Влезохте в друго. Не знам, що спомнете госпожа Михайлова, като аз съм охранял, може би над 700 човек. Не, каза го без никакъв втори план. И тя, примерно, един от тия 700. Една от 700. Тоест, знаете ли, понеже питат защо не я? Защо не я споменах? Аз никога не съм говорил никога през живота. А той не трябва. Не съм говорил, споменал имена на хора, които съм бил ангажиран. Както и неща, свързани с техния личен и професионален начин. Така и трябва, да. Това никога е професионално. Не е. Критикувал съм работа на службите. Нали, неща, които вие знаете от публичното пространство. Кажете нещо за романтиката на онова СДС. Какви са ви спомените? Казахте романтично. Спомените, да, романтично беше. Без ирония го казвам. Не, никаква ирония няма, защото аз съм... Това да ви кажа. Ако тук имаш една букса в главата ми да включите в телевизора и да пуснете какво има в главата ми като спомени, защото цялата така наречена нова история е тук в главата ми, със всичко, което се случи. Спомням си обаче порива, вдъхновението. Спомням си жужащото сграда. С Бърковска 134. Спомням си надеждите. Спомням си всички от тези хора, които много от тях вече не са живи. Които просто бяха еталон за политическо поведение. Спомням си парламентаристите, които бяха с костюми, бели чорапи и маратонки. Те просто даже нямаха обувки. Но бяха уникални хора, изградени личности. Спомням си Лучников. Спомням си хора, които говореха в парламента и можеше просто да се парализираш когато... А не е ли това? Защото и аз го помня това нещо, но не от към... Романтично. Да, също точно тези са и моите романтични спомени, но може би не като, без ирония го казвам, не като буфър между хората на улицата и въпросните политици, а именно като човек от улицата. Не е ли това мечтата за България, която трябва да се предлага, не продава, която трябва да се предава от политическата класа на гражданското общество? Тук имаме 100% съгласие. Аз смятам, че приемствеността е един от основния удар, който, онова, което беше унищожено при нас, е приемствеността. Mm-hmm. Вижте децата как говорят с родителите си. Това значи липса на приемственост. Вижте примерно как се отнасяме с възрастни хора. Това
няма приемственост, късат се връзки. Да. Тук, когато си беден, когато думата успял човек, значи човек с много пари. А той може да е глупак с костюм с много пари. Тук критерия вече е сгрешен за отношение между хората. Социалните връзки, всичко е разкъсано заради липса на приемственост. Никой никого не признава и никой никого не иска да следва и да надгражда след него. Всеки отрича тия след него и мисли, че от него започва историята. Политическото, в политически аспект, аз мисля, че също пуснахме много голяма грешка. Ако бяхме, ако тази приемственост е разкъсана в семейството, то няма как това да не се отрази в политиката. Защото, нали, тия, които имат семейство, идват тук горе. Те предават своята разкъсана приемственост в семейството тук горе. Един човек, който няма семейство... В интерес на истината тази... Да, така е. Как може? Да, но в интерес на истината тази приемственост, според мен, е разкъсана и в друго отношение. И то, ако щете, дори чисто историческото ни наследство, представя ли се ви често и като историк? Аз? Не, аз не съм. Може и да бъркам, не е толкова. Да, знам, че не сте. И тук, просто докато ви слушам сега този романтичен образ на ранния преход, който създадохте с думи, това може би е онази чиста и свята република, която нашите възрожденци, в частност апостола на свободата Васил Левски, са виждали. Но други ваши думи направиха много силно впечатление, дори разгневиха мнозина въшлювци. Защо нарекохте героите на нашата национално-освободителна борба един от идеалите, който ни крепи? Кажете, обяснете какво имате предвид. Кажете, ви как се винаги. Питам ви, какво точно се крие за тази дума? Вие ставате като един възрожденец сега, който се така зомбирате в парламент, само това какво повтарят. Цитирам ваши думи и ви моля да ги обясните. Давам ви думата да ги обясните. Вижте, ваденето от контекст на едни думи. Поставете ги обратно в контекста. Примерно, ако сега, примерно, аз от това предава извадя 5 думи от контекста извадени. За царя Борисов, например. Да. Примерно, бъдете убеден, че няма се познаете и ако го преекспонирам в социалната обяснете мрежа, го, моля знаете ви ли какво ще получи? Няма да вървите по улица. Обяснете го, моля ви, какво имате предвид. Така. Това, което обяснявах. Вижте, аз съм ледоразбивач. Човек, който не е стандартен, не от матрицата. Човек, който не се вписва в нищо. Чудак. Такива хора имало винаги, във всеки социум ги има такива хора. Не всички ги възприемат. Обикновено, когато извадят една теза, някаква, или просто е така, дори да е така в движение направена, обикновено те винаги влизат в конфликт с целия социум, защото просто едните мислят повърхностно, другия мисли задълбочено. Сега, този контекст, в който го казах, е боевете на Шипка. Боевете на Шипка. Опълченците, да. Опълченците. И дадох пример, че това са хора, които са с цървули, с шаяци, с капи, които не са образовани, те не са учили в български училища, нямало такива училища в Османската империя. Те не са грамотни, повечето от тях. Да, и говорих, прости селски това хора, са примерно. Прости селски хора. Okay. Които, обаче, с подвига си, те са обърнали хода на историята между две империи. Битка между две империи. Не България се бие с Османската империя, а Русия и Руската империя. Не, нашето опълчение е било доста съществен фактор. Да. Ако това опълчение на Шипка не се беше справило от гледна точка на боя, които са наобикновени хора, те не са завършили военни академии, те не са завършили Сорбоната, NGO-та не им дават пари за да ги стимулират, нали, да се бият и така нататък, не са били вдъхновени от някакво изкуство или култура, която никой не е виждал. Това са все обикновени хора. Обикновени хора. Най-обикновени хора. Другия пример, който дах, но те пречупват историята. Тези, които са дошли и от Русия, и от Османската империя, професионални войници, те са били в школи военни, те са образовани хора. Срещу тях стоят такива. И дадох пример как най-обикновеният прост човек в един момент може да бъде причина за обръщане на хода между две империи. Защото те в сравнение с броя състава на Руската империя, да, Османската империя, те са една шепа хора, буквално. Но ако на Шипка, знаете, беше пробил съответно Сулейман Паша, какво щеше да стане? Русия щеше да загуби за пореден път тази война и България дали щеше бъде на карта, не се знае. Това бях казал. Другия коментар ми беше за нашите, бащите на нашите революционери. Внимавайте, не нашите революционери, а техните бащи. Давах пример и с
единственият Ботев, Ботю Петков, вие знаете, че единствената библиотека и книги, ако говорим за национална библиотека по това време, тя е била в къща на Ботю Петков. Не случайно Христо Ботев е идеала, той е лицето, той е най-грамотният човек, който е в това време. И той всъщност е и най-големия бунтар, ако се замисли много. За Васил Левски, той къде е учил? В кое училище? Кажете ми ви. Ето, той е светиня. Вие знаете ли къде е учил Васил Левски? Примерно като дете. В кое училище? Кой е завършил? Какви знания има? Умения? Като дете. Не, аз затова и помогнах да обясните думите си, за да стане ясно. Ето, думите ми. Но аз не говоря за Левски, а за неговите родители. Корените на нашите възрожденци какви са. Исках да кажа, че техните корени, вие знаете в това време, необразованите хора, българите, които са били малцинство в Османската империя, били са около 100 000 души останали. Всичко останало са били други етноси тук, в Османската империя. Тези хора, техните бащи, много на малко от тях са били просветени хора. Много малко. Единици. Всичко останали са най-обикновени хора. С калпати, с святи. Това е контекста, в който... Да, гледали са животни. Да. Те, вие знаете, не са им дали да бъгат, не са богаташи. Знаете ли защо ви задава въпроса? Това е сам контекста на това, което съм казал. Да. И съм дал пример. И изведнъж стана, нашите революционери са вършливци. Затова ви помолих да го обясните. Разбирате ли колко е грозно? Затова ви помолих да го обясните. И това е хипертезата на възрожденците. Тяхна теза ли? Ама те само това мучат в парламент. А от влизането до излизането, закриване, целият ляв ред, вие знаете ли, все едно има ферма. Кръвеферма от лявата страна. Повярвайте ми. Не, казвам го с уважение към тях. Към тях като хора, но като поведение, аз ги съдя. Като хора не. Мучат, казвате. Като поведението им е отвратително. Знаете ли как наричат нашите депутати? Животни. В смисъл, наричат... възраждане към величие, животни. Животни. Не, буклуци. Жените ги скачат да се бият. За нищо, ние нищо не сме казали. Аз затова... Наричат с такива имена, които те първа предстои сега всичко. Това, което трябва да се случи. За това съм ви благодарен, че... Но ви казвам, че това, ако вие сте вътре и видите какво правят тези хора, как се държат, не само към нас. Даже сега се учудвам, че господин Тошко Йорданов говореше със същия речник, каквото говори Костадинов. И особено този... Да. Това казвам, затова съм благодарен, че приехте... Това е отвратително поведение. Че приехте тази покана, защото наистина струва ми се разговора беше абсолютно балансиран, равнопоставен. Вие сте друга аудитория. Аз съм непознат за вашата аудитория. Да, може някаква би степен, желам, да. Но това съм аз. Това, което казвам, това съм аз. Дали някой ще ме... Аз съм дошъл да се хареса. Казвам още това, един въпрос съм... искам да ви задам в края, който вероятно също няма да ви хареса. Това не е данъчна ревизия, да. Но питат хората как успяхте да построите тази... Няма да я покажа от уважение към частното лично пространство. Кажете я. Нека, ще го спестим. Кажете я, аз нямам тайни. Да спест... Добре, щом казвате, абсолютно, нека да видя къде беше въпросния кадър. Ето това е. Так му ще кажете дали е вярно, дали това е така. Ето я. Това ли е вашата къща, която червената стрелка сочи? Да, вижте, моята къща е далеч по-голяма. Но, само да ви кажа нещо. Да. Всички в България са жертви на... Това също е плод на възрожденците и на оня... Е, сега е възможност да отговорите. Василев? Меч. Какво беше, забравих. А, Радостин. Да. Това се занимават с такива работи. Ама не е ли това вашата къща? Разбира се, че не. Тази кафявата с синия покрив? Вече ви казах. Не е вашата. Не съм Кьорчо Слепец. Казах ви, че моята къща е по-голяма. По-голяма. Но, и слушайте ме внимателно. Слушам ви, да. Моята къща се бе построил преди 30 години. 30 години, това е в началото на прехода, 95-6-та, да, трудно беше. Тогава беше лесно. Тогава имаше бял мерцедес, ме преследва в живота и мутрите плаща по 1000 лева тигре-тигре по заведенията. Помните? Да, но не сте бил певец. 1000 лева. Не сте бил певец, това казвам. Да. Аз, което съм направил, съм го направил с честен труд. Абсолютно честен и със собствените ръце. Провокирате му отново да ви питам. Само да завърши. Като къщата, служител на НСО тогава. 30 години. Това няма нищо още с Сорос, с парламента, да. С тия неща, които се случват сега. Да, ама... И да ти вадат това нещо.
Семейна къща построена преди 30 години. Е, нали като не е доказател. Нали не е тази. Моля ви, като доказателство, че аз съм корумпиран с някакви пари от Америка за България, защото те това говорят, че финансира американското посолство като проект. И че, не съм го чувал това. И че тази къща е доказател за Сорос. Еми, влезте в сайта на Възраждане. Така, и ще видите, че тази къща оттам е Сорос, как ми е дал пари. И аз съм си купил тая къща и живея в палата. И отгоре пише, как един подполковник беден с заплата си направи къща за милиони, палат за милиони. Събирате ли за какво става дума? Сорос, който съм го познал преди 3 години. Съгласете се, че... И... Не, забравяме Сорос, Америка за България, посолства, така, всякакви... Да. Въпросът е основателен. И вие ме накарахте се замисля, казвайки, че това е по-голяма къща. Да. Че вашата къща реално е, че не е ваша, че вашата защо е по-голяма. Нямам ли право да имам къща? Имате, но основателният въпрос е... Нали, да сега ще декларирам, че си имам къща от 30 години, ще, по който иска да дойде да проверява, но който трябва. Е, тя, не декларацията всеки, е публична. А не гашниците. Декларацията на депутатите вижте, е публична. Не гашниците, да, няма проблем. Не, не такива, дете им текат лиги тук отстрани с едни дрончета и да се разхождат. Кога имате предвид? Не такива да се разхождат покрай къщата ми и да снимат. Това предполагам, че от Google вижте, Street View или не, Google Earth. Аз ви казвам, че на место са идвали, нали, има така, камери там, да, всичко. Да, да. Аз имам, вижте, на мен тия неща не ме притесняват. Това е въпрос. Не ви притеснява нищо? Не, грам. Евентуално може да докажете произхода на средствата, заплата, наследство, продажба на други имоти, за да... Единствено, значи вижте, сега може да ще ви кажа. Да. Като насърничка, сълзичка. Ще вие. Абсолютно. Добре, добре, добре. Мечтата, все пак, много се въртяхме около този разговор. Мечтата, която Възраждане иска да събуди у хората, у избирателите, а и у българските граждани. Прощайте, защото... Обещахте, че няма да има лава. Вие няколко пъти ги споменахте Възраждане сега. Така, че аз съм в добрия смисъл ги споменах, защото са добри. А също тогава грешката е в добрия смисъл думата. Но мечтата, която Величие иска да събуди у хората, мечтата за България на бъдещето. Каква е България на бъдещето? Аз цитирам напоследък често манифеста за независимостта сред семейство на цивилизованите народи. Тогава това, с тази прокламация, нали, се обявява независимостта, да се върнем към това семейство. Та мечтата за България на бъдещето на Величие каква е? Велика България според Величие каква е? България силна, България равноправна в Европейския съюз, България с гарантирана сигурност в НАТО или някаква друга България? Да. Хубав въпрос. Сега, за народа... Благодаря. За първи път оценявате моя въпрос като хубав. Не, винаги имам си... Тайно си го казвам. Тайно. Сега за първи път го показах гласно. Така. Значи, казахте европейски народи. Знаете ли, народите са съществували до 19 век, 18 даже. След това започват нациите. Концепцията за национална държава. Нациите вече включват много етноси, други неща. Народ е характерно с тук други неща. Тук също има две разбирания за нация. Етническа и мултиетническа. След това се и гражданска. Така. Сега в нашата концепция, която живе, ние сме гражданска не става нация. Даже нито за народ, нито за нация. Но ние сме гражданска нация, вече не сме ли? Да, може да се каже. Но... Излизаме от това. Това е онази чиста и свята република, в която няма Турция, република, евреи... Вече. Вижте, ние се движим към федерализация. Остайте републики. България към федерализация. Не, въобще Европа се движи. Добре, мечтата за Велика България според партия Величие, каква е? Сега, Велика България, има Велика Албания, Велика Сърбия, Велика... Мечтата това, за България на бъдещето. България на бъдещето. Това е друго. Вече си дойдохме на място. Сега, ние смятаме, че имаме капацитета и потенциала да формулираме определени, да кажем, да стъпим с минимум 3, 4, 5 или 6 научни направления, в които да станем хегемон на световната сцена. България може да бъде велика само ако бъде призната отвън, не с патриотарство отвътре. За да не признаят външните, да има за какво. А ние го виждаме през това да се формулира приноса на България за човешката цивилизация за следващите 100 години. Това означава в пета технологична революция, евентуално 6. Говориме вече не за България,
а за човешката цивилизация. Ние не виждаме, не виждаме Велика България през България. Доста стереотипично ми през... Не, не, напротив. И сега в момента ние владеем много голяма част от научните направления, на ключови места само българи. Говориме технологии от бъдещето. Добре, и политически ако, как се реализира това величие или възстановява? Когато върнем една част от хората ни, които сега в момента вземат ключови катедри в световната наука, ги върнем в България, и започнем да формулираме общия наш принос навън, разбирам ви, да. Това е начина, по който ние да кажем другите да ни признаят. Повярвайте ми, този потенциал го имаме, даже не има и контактите. Да, те са в хора. Катедри, в водещи да. Университети и институти света. По света, главно. Но понеже там, вероятно има и в Китай, обаче, вероятно има и в Русия. Но понеже но се разпада, там се разпада и университетското бре, и въобще образованието, и науката. И те ще се разпада. Те, повечето от тях, ние се срещахме с някои от тях, ключови играчи. Разбирате ли? Прямо в областта на нанотехнологии, които се развиват в Дания, тоест, на върха на това стои българин. Те ще се върнат в една... Трябва да се върнат в една... Каква България? Първо, от разпадащия се запад. Трябва три фази. Първо, трябва да се превърнат в една прилична България. Първо. Това е първа стъпка. Да. После трябва да стане приятна България. И накрая трябва да стане една България на бъдещето. Ние трябва да обърнем гръб на миналото и да погледнем смелост на онова, което предстои. А онова, което предстои, не е настоящето. Сега в момента, знаете ли, ние гледаме в минало време сега. Дори това, което обсъждаме с вас в парламента, в това. Да, ние са... Дори срещата в НАТО. Основаваме разговор на това, което е било до сега. Войната в Украина, другите конфликти, това са миналото. Човек, който се занимава с политика, трябва да има концептуално виждане, трябва да вижда в бъдещето. Водача, ръководителя, трябва да вижда много по-напред от другите, за да ги веде на правилното място. Ние трябва да намерим онези хора, които са готови да следват водачи, които гледат в бъдещето. И това ще бъде вашата мисия в парламента? Не само в парламента. И във властта? Не, във властта не. На тази мисия сме се посветили и искаме да въвлечем българската нация да се участва в това. Да станем съучастници на едно велико дело, един поход на българите. Потенциала, семето на знанието, ние винаги сме побеждавали чрез знание, чрез култура. Винаги сме били носители на това нещо. Ние не можем да победим с оръжие. Нищо. След този възвишен финал, ме позволете отново и простете ми за това, че ще ви върна отново на най-злободневното политическо ниво на разговора. В самото начало казахте нещо, че няма престъпни партии. Да. За да завършим и да стане ясно поне тази част от политическия профил, който се опитах да очертая за зрителите на Контракоментар. В миналото има партии, които са определени като престъпни. Национално-социалистическата Германия и комунистическите партии. Да. Съгласни ли се с тази оценка? Сега в България има закон за обявяване на... Комунистическия режим за престъпен. Точно така. Тоест, комунистическата партия престъпна ли е? Момент. Ще ви кажа кога ще стане. За сега не, със закона. Защото евроатлантическите партии, които имат властта и управляваха до сега... Момент. Даваме политическо оценка. Те не въведоха нито правилник, нито санкции. Няма никаква основа, за да се престъпник... Да, твърдат, че този закон е декларативен от 2000-та година. Да, това означава, че трябва да има изпълнителна санкция. По своята същност. Защото иначе ние няма да сме християн-демократ с вас, ако кажем, че някой е престъпник, без той да е осъден. Сега, комунистически режим, ако по този закон би трябвало да осъди като престъпен, трябва да има съответните подзаконови... Има декларации, приети международни декларации. Значи, говорим за правилник за прилагането на закона. И съответно под нормативна уредба, която следва от този правилник. След като евроатлантическите партии, момент, в които водачите са им комунисти и всички свързани с тях лица се работи за комунистическия режим. Ето ви казахте Атанас Атанасов. Кога работил Атанас Атанасов? Прокурор в комунистическа България. Как се страше прокурор в комунистическа България? Бойко Борисов кога работил? Така. Те са, ако не са хора от тогава, те са деца на такива. Не. Значи, вие от казвате, има закон, ама няма правилник. От кой зависи да има правилник? От тях.
които управляват. Защо за тия изминали 35 години, които управляваха евроатлантически правителства, айде да го опростим, евроатлантически правителства, с всички, които управляваха, защо няма законодателна уредба, свързана да с изпълнението ми... на закона, че комунистическият режим е престъпен? Точно. Позволете ми тогава да опростя и да завършим разговора по този начин. Величие, да, ще направи ли законодателна инициатива за изменение и допълнение на закона от 2000-та година, който обявява комунистическия режим за престъпен, с разпоредби, свързани с това да има някакви санкции за проповядване и разпространение на комунистическата идеология? Сега, ако излезем от тук и отидем в подлеза при ЦУМ, при Шератон, ще видим, че там се продават шапки, ушанки с сърпичук, да, и прочее, и прочее. Ето, например, една санкция може да бъде всеки, който разпространява, тъй както в наказателния кодекс има, макар и комунизма не е включен в разпоредбите му, има санкция за разпространение на недемократични идеологии, да, човеконенавистни, мисля, че беше термина. Така. По същия начин, ето, величие биха могли, бихте могли да внесете... Да, вижте, от величие... Ще го направите ли? Момент, добра идея ли? Да, да, добра идея. Обаче... Но ще го направите ли, що ме добре? Момент, аз не мога да кажа името на цялата партия или на парламентарната група. Мога да кажа мое име. Да. Сега, лично мнение, аз бих го направил. Но ще ви кажа кой ме спира. Евроатлантическите партии. Не, че ще ги свалим от власт евроатлантическите партии. И ще стане голяма политическа криза. Защото реално трябва да бъдат осъдени лидерите и членовете на евроатлантическите партии. И тогава ще бъдем, аз ще потвърдя вече, че сме ушанки от Москва, именно с закона за този, за да обявяване на предназначение. Тогава бъдете сигурен, че ще бъде един от най... Понеже искам да запазя евроатлантизма в България, за да не падне кмета на София, за да не паднат всички. Един пример лустрационен закон, що сте против това? Аз съм против. Не, дай ли... Естествено, оставете го този закон. Естествено, че съм за. Знаете ли, ако го напишем с вас този закон, че нищо евроатлантическо не му оставим в България? И трябва пак да правим Белене като не е ли либерали. Добро? Не е ли добро? Значи в Белене, устете, че комунисти са го правили, ние сега като либерали ще правим пак Белене. Защото ще трябва да вкараме евроатлантици там. Приемете... Знаете ли, аз тия евроатлантици, деца борят и ме наричат при мен всякак. Знаете ли, че аз ги виждах в базата на ЦК на БКП, там ги срещах 90-те години. Ги срещах, че те воли, те там се раждаха и там живееха, в базата на ЦК на БКП. Да. Питам ви, за финал... тези същите хора сега са в парламента и казват, ето тези са лоши. За финал, приемете от мен един непоискан... Правилно ли е, че съм ги, че ги пазиме, да, не, да няма този закон? Защото иначе... Отговарям ви на въпроса. Да. Приемете един с непоискан съвет. Иронията не винаги е най-доброто средство в политиката. Понякога в политиката са необходими и действия. Този разговор... Нещо сериозно. Този... Наистина ще пострадат. Ето, вашите зрители, аз им казвам. Нека да мислят. Дали, е, не няма, ви. Дали няма да е добре за България, обаче... Вижте, нека вашите зрители бъде... сами да преценят. Ще бъде дали ли... ако въведем лустрационен закон, истински, като германски... Ще бъде ли добре за България? За евроатлантическите партии. За България ще бъде ли добре? Прекрасно ще бъде. Мен няма засегне този закон, ако това се... Мен не ме притеснява. И мен нито от партия величие ще засегне някой. Но ви уверявам, че целият евроатлантизъм в България си замина за една вечер. За съжаление... Така че, да, не ме... Вижте... Това, което мислите да ме биете, не ви бие. Ми е захарен памук за мен. Не ви бие изобщо. Примерно, закона за обявяване на комунистическия режим. Захарен памук. Лустрационен закон с най-свирепи санкции, такива какъвто беше в Германия, когато го приеха, помните. Дори 10 години да не взема публични държавни постове, да не участва в държавни поръчки и всички останали лекции. Така, така. Сега, знаете там рестрикциите, които бяха. Ако тук се въведе, аз ви казвам, че камък върху камък няма да остане от евроатлантизма. Ами тогава и понеже, ще... и понеже сме отговорна величие... партия, величие отговорна партия, тя иска ние да не нарушаваме основните договори, към които сме члена, защото няма да остане евроатлантизъм и трябва да управлява директно величие. Ще го изградим наново. Ще помагам. Добре, това е добра идея. Нека да почнем от това. Това е добро предложение. Така че ето, внесете този законопроект тогава, що ме така, и да приключим с разговора. Благодаря много за това участие. Аз благодаря. Между иронията, между шегите, мисля, че успяхме доста сериозни теми да обсъдим. Николай Марков, известен още с псевдонима, така вие го казвате, полковника, в контракоментар по темата за величие в 50-тото юбилейно народно събрание. Благодаря ви за това участие. Аз благодаря на всички. Благодаря. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Благодаря за всички, на всички вие, които бяхте сега членовете на канала
в днешното издание на Контракоментар. По-късно тази вечер в 9 часа, 21 часа всички останали абонати ще могат да видят този разговор. Вярвам, че ви беше интересно не по-малко, отколкото на мен. Със сигурност да разговарям за първи път в студиото на Контракоментар с Николай Марков, полковника, по темата за величието, партия Величие, чийто председател е той, и техният евентуален бъдещ парламентарен живот. Благодаря ви, ще се видим утре с поредния епизод на Контракоментар. А преди това, разбира се, ви благодаря и за подкрепата, която оказвате на Контракоментар. Супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате на записи, всеки един от другите начини, които съм изброил в описанието. Revolut, Patreon, PayPal и членство в канала или membership. Благодаря и на моите приятели от културния център G8. Те са мои рекламодатели, Център за независимо европейско художествено кино. Намират се на улица Гласто номер 8 в София. Това е техния уебсайт gacinema.com. Разгледайте го, изберете си някои от филмите и заповядайте в тяхната лятна инициатива Лятно кино. Това беше всичко. Благодаря ви. Ще се видим утре. Лека вечер и късмет.